Благодарности за книгата Карен Долби. Неприлични моменти от историята. Въведение. В поемата на Филип Ларкин, Филип Артър Ларкин 1922-1985, английски поет, романист, библиотекар и джаз критик, считан за един от най-значимите поети на 22. Аннус Мирабилис може да прочетете някои от най-остроумните редове, обобщаващи сексуалната революция. Дали можем да му вярваме обаче? Наистина ли сексуалното освобождаване е започнало през 60-те години на миналия век с свободната любов, появата на онова специално хапче и потентната смес от секс, наркотици и рок-н-рол? Или това е станало през 50-те, когато широкото разпространение на пеницилина намалило опасностите от инфекции при рисково поведение, което случайно или не довело до рязък скок на извънбрачните раждания и случаите на гонорея? А какво да кажем за свободата от условностите, дошла с Втората световна война и един по-различен морал? Защото, честно казано, каква полза има от него, щом утре всеки може да намери смъртта си? Да не забравяме и Първата световна война и грипната пандемия от 1918 година. След които щастливите оцелели положили началото на бляскава нова епоха, в която всичко е позволено. Можем да се върнем и още по-назад. Наистина ли нещата са били толкова по-различни още в най-ранните десетилетия или дори хилядолетия? Археолозите от 18 век, разкопали древните римски градове Помпей и Херкулан, били буквално засипани от фалически изображения и еротични фрески. Навлезем ли малко по-навътре в по-тъмната страна на историята, неизменно ще открием, че винаги сме били обсебени от секса. Заради него са печелени и губени кралства, трупали са се състояния, съсипвали са се репутации. Ако все още се съмнявате в тази прастара мания на тема секс, да се върнем още по-назад. Преди 40 000 години, когато се е мъчил да оцелее през последната ледникова епоха, живеел е в пещери и е водил постоянна борба с глада и дивите животни, праисторическият човек все пак е намирал време да извайва статуетки на Венера, от които са запазени стотици, надарени с пищни провиснали гърди и грамадни задници. Тези статуетки като че ли не са имали друго практическо предназначение освен доставянето на удоволствие. Всяко ново поколение смята, че предшествениците му са старомодни, строги, благоприлични, дори отекчителни. Това просто не е вярно. От първия порнограф до първия засвидетелствен случай на автоеротична асфиксия, като се започне от античността и се продължи с светците и грешниците, разбира се на средновековието, през поетите и сводниците на Ренесанса, авантюрите на кралските особи и процъфтяващия подземен свят от епохите на крал Джордж и кралица Виктория, неприлични моменти от историята ни показва една шокираща действителност, както зад затворените врати, така и пред погледа на всички. Монахът-хронист Ричард от Девизе през 12 век пише: актьори, шутове, гладкокожи младежи, маври, ласкатели, красиви момчета, женствени мъже, педерасти, пеещи и танцуващи момичета, баячки, кючекчийки, магиосници, изнудвачи, нощни скиталци, фокусници, мимове, просяци, палячовци, цялата тази паплач изпълва всеки дом. Така е било от незапомнени времена и ще продължи да бъде, докато ни има. Класическо образование – 1000 целувки ми дай, после 100, после още 1000. Като класическите автори, разбира се, не са открили секса, но са сред първите, които са го описали в ярки подробности. Няма нищо ново под слънцето, отбелязва царят философ Соломон, сътворил Еклесиаст преди близо 3000 години, но съществува теория, която определено изглежда родена от древните гърци и римляни. И тя е, колкото и перверзна да е една практика, първо трябва да се опита. Не е случайно, че много съвременни думи, свързани с секса, от афродизиак и еротика до нимфомания и зоофилия, имат гръцки произход. Мъжки свят. Класическа Гърция е била чудесно място да бъдеш мъж и не толкова чудесно да си жена, или поне уважавана жена, от която се очаква да бъде целомъдрена и рядко да се появява сред хората. Омъжените жени обикновено оставали вкъщи с други жени, докато съпрузите им се срещали по площадите. Съпругите рядко се хранели с съпрузите си и никога с техните гости. Като цяло древните гърци не уважавали особено жените и те почти нямали законни и политически права. Достатъчно е само да погледнем несъвършените им богини и откровено зложелателните им измислени героини, отмъстителната Медея на Еврипид, убила и насякла на парчета брат си, е само един пример.
За много мъже единствената цел на брака е създаването на законни наследници, така че няма нищо чудно в това, че жените, желаещи да са сравнително свободни, ставали кортизанки. Известни като хетайро и хетери, първокласните кортизанки често били добре образовани и уважавани и заемали в обществото положение, подобно на това на по-късните кралски метреси в Европа. През 4 в. Пере. Н. Е. Атинският държавник и оратор Демостен пише, имаме хетери за удоволствие, конкубини за ежедневните ни нужди и съпруги, които да ни раждат законни наследници и да въртят домакинството. Тази нощ не, скъпи, липсата на социални отношения между женените двойки се отразявала на раждаемостта и големите семейства на практика били нещо непознато. Историкът и философ Ксенофонт, от 3 в. Пере. Н. Е. Явно виждал в това сериозен проблем и заявява, че по закон двойка без законен наследник следва да се съвкупява най-малко 3 пъти месечно, докато съпругата не забременее. Друг зловещ резултат от ниския статус на жените била повсеместното детеубийство, новородените момичета често били изоставени и захвърляни в покрайнините на селищата. В Спарта често убивали и новородени момчета, ако смятали, че са твърде слаби или недъгави. Можем да наречем това брутална ранна практика на евгеника. Мъжки тренировки. В крайната си форма съвременният стереотип за древна Гърция е за общество на открита хомосексуалност, преклонение пред мъжките форми, намиращо кулминацията си в борба между голи съперници и в смесени обществени бани, където било позволено всичко. Реалността била съвсем различна, както по-невинна, така и по-шокираща. От една страна, обществените бани били стриктно разделени на мъжки и женски и никога не били смесени. От друга, в гръцките гимназиуми се допускали единствено мъже и атлетите наистина се борели чисто голи. Самата дума гимназиум идва от гимнос, гол. Но в гимназиумите младежите не се учили само да се борят, там те се упражнявали и състезавали в най-различни спортове, подготвяли се за публичните игри. Заедно с това гимназиумите били място за срещи, където се провеждали философски и интелектуални дебати. На физическите упражнения се гледало като на важна част от образованието на младежите, които трябва да бъдат здрави и силни. Атлетите били голи в чест на боговете, но и за да насърчават естетическото оценяване на мъжкото тяло. Лесно може да се разбере как това би могло да се тълкува по различен начин. Фигура 1. Борци рисунка върху древногръцка ваза. Менторство. Обичайна практика в Древна Гърция била образованите мъже да осиновяват младежи и да играят ролята на интелектуални водачи в моралното и социалното им развитие след завършването на формалното им обучение. Щом всички можем да излезем от правия път, разумно е да се учим от онези, които могат да ни учат, казва Софокъл. Сред учените има разногласия дали това образователно менторство е включвало и някакви физически отношения, но фактът, че философи като Сократ, Платон и Аристотел са били принудени да заклеймят хомосексуализма с подрастващи, показва, че тези взаимоотношения не винаги са били напълно невинни. Като оставим обучението на страна, хомосексуалната връзка между възрастен и подрастващ определено не е била табу в Древна Гърция, както можем да се убедим и от красноречивите рисунки по вазите. През 5 в. Пере. Н. Е. Така наречената пайдерастия или педерастия била установена практика в древногръцката култура. Благоприличен бардак, ужасен от икономическия на морален упадък на Атина през 6 в. Пере. Н. Държавникът и законотворец Солон се опитал да намери решение, основавайки държавни публични домове. Прелюбодейството не се смятало за толкова сериозен грях, ако се извършвало с проститутка, а не с жената на друг гражданин. Чуждоземни роби, както мъже, така и жени, били докарвани от цял свят и цените им били държани нарочно ниски, така че всеки да може да си ги позволи. Допълнителен бонус били данъците от публичните домове, които влизали в държавната хазна. В един такъв публичен дом археолозите открили чифт сандали, на чието подметки били гравирани думите «Последвай ме», които се отпечатвали в пръста. Довери ми се, аз съм лекар. Хипократ е известен като баща на западната медицина и днес лекарите все още полагат Хипократовата клетва обещание да практикуват честно занаята си, която се основава на някои от установените от него принципи. В началото на 4 в. Пере. Н. Хипократ революционизирал медицината и развил редица интересни научни теории.
Идеята му за оргазма обаче била доста едностранчива и в полза на мъжете. Подобно на другите лекари от онова време той вярвал, че жените произвеждат женско семе. Освен това смятал, че удоволствието на жената по време на секс достигало върха си единствено по време на еякулацията на мъжа. Според друга негова теория, мъжко дете, което определено било предпочитано, се зачевало, ако мъжът получи оргазъм пръв, докато ако жената свърши преди мъжа, детето, за съжаление, ще е момиче. Женското докосване. Може би не е изненадващо, че древногръцките съпруги се чувствали потиснати и недолюбени. Някои прибягвали до услугите на сводници, за да си намерят любовник, но наказанието за подобна постъпка било много сурово, при това имало и други, не толкова рисковани възможности. Мастурбацията се смятала за здравословен отдушник, а не за скрит порок, и има сведения за използване на помощни пособия от дърво или кожа, които трябвало да бъдат добре намазани с зехтин преди използване. Освен това жените си играли една с друга. Гърците наричали лесбийките трибас, което идва от глагола търкъм, а определението хомосексуален може да се прилага както към мъже, така и жени, тъй като произлиза от думата хомос, означаваща подобен, а не от латинската хомо, мъж. Едва през 19 век се появила думата лесбийка, от името на остров Лесбос, дом на древногръцката поетеса Сафо от 6 в. Пере. На. Е. Прочута с поемите си за жени. Прекрасен задник. С времето на гласата и отношението на древните гърци към жените се променили. Изобразителното изкуство и литературата започнали да отразяват романтичната любов между мъже и жени. Рисунките върху вазите и статуите свидетелстват за едно по-голямо внимание към женското тяло. Особено се предпочитали жените с цали пигя, т.е. тези с прекрасен задник, и често жените слагали под плънки на задните си части, за да изглеждат по-пищни. Фигура 2. Древногръцка танцьорка. Възбуждащи истории. Няма как да не се запитаме дали историите не са били преувеличавани, за да шокират и запленят въображението на читателите, които досущ като днес са имали вкус към клюките, но ако може да се вярва на древните автори, то гърците са проявявали огромен интерес към сексуалния живот на съседите си. Освен автор на прочутата история, Херодот от 5 в. Пере. На. Е. Бил пътешественик и разказвач. Той е оставил ярки описания на чудесата, които е виждал, на местата, които посетил, и на странните обичаи, с които се сблъскал. Наред с всичко друго той споменава за египетската практика телата на красивите жени да се оставят няколко дни след смъртта, докато не започнат да се разлагат. Целта била да се попречи на некрофилията, която явно била често срещана сред балсаматорите. Херодот съобщава за ритуал на зоофилия в Египет и за сексуалната разюзданост на масагетите, живели в района на Каспийско море. Мъжете от този народ имали по една жена, но в същото време жените били държани общо, което предполага, че вероятно са били споделяни като сексуални играчки. Споменава също и за странните обичаи на вавилонците, които опушвали гениталиите си след секс и чието жени веднъж в живота си се снушавали с напълно непознати в храма на Милита, която Херодот идентифицира с Афродита като приношение за богинята. Когато си в Рим. Римските жени имали малко повече свобода от гръцките. По-богатите се радвали на известна еманципация, позволявали им да се развеждат и да запазят част от собствеността си, посещавали общи сбирки и свободно общували с мъже. Имало обаче ясна граница между жените като съпруги и жените като блудници. Римският поет и философ Тит Лукреций Карот Еднова. Пере. На. Е. Написал в обемистата си поема за природата на нещата, че най-добрата поза за зачеване била към жената да се подходи отзад, като слабините й са повдигнати високо. Той твърдял, че е напълно ненужно жената да се движи и че движението можело дори да попречи на зачеването, което било и причина проститутките да се извиват и гърчат по време на секс. Освен това на насладата не се гледало като на нещо присъщо за омъжената жена. Според С.В. Иероним, Лукреций изгубил разсъдъка си след като изпил любовен еликсир и се самоубил. Фигура 3. Лукреций и Славро Венец. Един закон за мъжете. Прелюбодейството било строго забранено за жените, но не и за мъжете, съпругите и девствените дъщери на семейните мъже били недосегаеми, но това не се отнасяло за проститутките и робините.
В ранните години на Римската империя за прелюбодейство жените се наказвали със смърт, а по-късно с прокуждане и конфискация на една трета от собствеността им. Мъжете нямали право да прощават на блудните си съпруги, в противен случай също били наказвани. Суровото наказване на прелюбодействието карало много омъжени жени да се регистрират като проститутки, за да могат да заобиколят строгите закони. Фигура 4. Медея замисля убийството на децата си, за да накаже неверния си съпруг Язон, бордеят на императрицата, Тацит, Светоний, Плиний Стари и други видни писатели разказват, че Валерия Месалина, съпругата на император Клавдий, въртяла публичен дом, в който работела като проститутка под друго име. Там тя организирала оргии за богатите римлянки и устройвала състезания по секс с други проститутки. Обикновено излизала победителка, като се случвало да преспива с 25-ма партньори за една нощ. Твърдяло се, че използвала секса, за да увеличи влиянието си и да контролира мнозина политици. Месалина манипулирала и Клавдия да праща в изгнание или да екзекутира всеки, когато смятала за заплаха. Накрая Клавдия екзекутирал и самата нея. Месалина може да е екстремен пример, но явно доста жени са се регистрирали като проститутки, за да предизвикат тревоги в обществото. През 19-г. Сенатът, с подкрепата на император Тиберий, постановил, че никоя дъщеря или съпруга на римски конник няма право да работи като проститутка. Морална перверзност. В Рим съществували три вида брак. Два от тях включвали различни сложни церемонии, докато третият, който ставал все по-популярен, просто изисквал мъжът и жената да живеят заедно в продължение на една година, като всяко прекъсване означавало, че годината трябва да започне да се брои отново. Разводът също станал по-лесен. Най-очевидната причина за това била изневярата, но моралната разпуснатост, пиянството и безплодието също се смятали за основателни причини за разтрогване на брака. Император Август, осиновен син и наследник на Юлий Цезар, се развел с жена си Скрибония заради морална перверзност, което всъщност означавало, че тя не харесвала и не одобрявала новата му 17-годишна любовница Ливия Друзила, която била бременна в 6-я месец от собствения си съпруг. Понякога знатните римски фамилии принуждавали двойките да се развеждат по политически или династични причини. Например, дъщерята на Август Юлия била принудена да се разведе с съпруга си, за да се омъжи за Тиберий, който също бил убеден да се раздели с любимата си жена Випсания, която пък се падала доведена дъщеря на Юлия. Прически и грим. Процедурите по разкрасяване в Древен Рим били доста сложни и обстойни. Макар че дрехите на римлянките не разкривали толкова много като тези на гъркините, най-вече се наблягало на пълния грим, като се започне от козметичната маска за лице и полагане на грунт и се продължи сочна линия, сенки и червени мазила за бузите и устните. Жените често рисували ръцете си с четки, но водоустойчивите козметични продукти още не били изобретени. В разгара на римското лято или при дъжд, гримът се разтичал, оставяйки червени и черни следи по женските бузи, придавайки им вид на клоуни. Косата се накъдрила с ролки. По онова време всички изпитвали ужас от белите коси и другите признаци на остаряването и предприемали опити да ги скрият, също като днес. Белите косми се боядисвали или премахвали с пинцети. Особено модерни били червените и русите коси, подобно на тези на готите и саксонците в Германия. В някои от светители се използвал шантав набор от съставки, от скорпиони и птичи глави, смесени с лауданум или опиум, доволска жлъч. Някои използвали скъпи перуки, изработени от коси от далечна Индия. След гримирането и прическата идвал ред на благоуханните масла и бижутата, които завършвали съблазнителния женски ореол. Може би няма нищо чудно, че очите на римските мъже непрекъснато шарели насам-натам. Бляскава усмивка, белите зъби не са съвременен феномен, в стремежа си да изглеждат по-млади и привлекателни, римляните използвали смес от козе мляко и урина, с която избелвали зъбите си. Римските бани. Както се вижда от класическите статуи, римската мода включвала обезкосмяване на половите органи, обща депилация за жените, както и до някъде за мъжете. Като цяло се смятало за по-хигиенично и спретнато да бъдеш късо подстриган, но гейовете използвали бръсненето и като явен сигнал към другите. А общите бани давали предостатъчно възможност на римските мъже да се преценяват един друг. Поетът Марциал, известен най-вече с остроумните си епиграми, осмиващи римския начин на живот,
прави безсрамни коментари относно мъжките достоинства, сред които пенисът и носът ти са толкова големи, папилие, че можеш да надушиш, когато получаваш ерекция. Към римския генерал Лабиен пък се обръща с думите: «Скубеш си космите на гърдите, краката и ръцете, бръснатият ти пенис е заобиколен от къси косми. Знаем, че това го правиш заради любовницата си, Лабиене, но за кого обезкосмяваш газа си?» Подобно на древна Гърция, не било необичайно богатите мъже да се радват на компанията на младежи, а деянията на не един император подбуждали сексуалната свобода. Всичко е суета. Юлий Цезар, военен, държавник, писател, първенец на Рим, завоевател на Британия и Галия, автор на мащабни обществени и политически реформи, създател на юлианския календар и накрая вечен диктатор, естествено, до убийството му през 44 г. П.Р. Н. Е. Той се смята за един от най-големите военачалници на всички времена, а списъкът на постиженията му е впечатляващ. Въпреки това и той не е бил без недостатъци. Днес веднага познаваме Цезар от бюстовете му, с характерната къса прическа. В действителност той бил много чувствителен към оредяващата си коса, затова я сресвал грижливо и при всеки удобен случай носил лавров венец, за да прикрие голото си теме. Редовно бръснел брадата си, но според слуховете наред с това скубел нежеланите косми по лицето и тялото си. По времето на Цезар центурионите често пробивали зърната на гърдите си, за да демонстрират своята мъжественост и вярност към Рим. Зърната на Цезар също били пробити като знак на сила и солидарност с войниците му. Според Цицерон, Плутарх и Светоний, както и според мръсните песни на войниците му, Цезар бил ненаситен любовник. Женил се три пъти и имал множество афери, включително с Клеопатра, която му родила син на име Цезарион. Въпреки репутацията му на хетеросексуален развратник, около 80 г. П.Р. Н. Е. Когато Цезар бил 20 годишен младеж, плъзнал слух за негова хомосексуална афера, който щял да го тормози през целия му живот. Тогава той бил пратен да вземе флот от царя на Витиния Никомед IV Римско, когато Рим подкрепял във войната му срещу Митридат Понтийски. Цезар обаче се задържал в двора на Никомед по-дълго от необходимото и тръгнали приказки, че споделял царското ложе. Години по-късно продължавали да се подхвърлят шеги за царицата на Витиния, а в една войнишка песен Цезар се споменава като възлюбен от цар. Каквато и да е истината, Меми и Цицерон явно са вярвали на слуховете по онова време. По-късно историите били повторени от историка Светоний. Девиците Весталки, 6 Весталки служили на богинята на дома Веста и пазили свещения огън. Те били избирани от дъщерите на знатни римски фамилии. Момичетата ставали жрици на възраст между 6 и 10 години и служили в продължение на 30 години, през които трябвало да останат целомъдрени. Всеки намек, че са нарушили обета си, водил до бавната им смърт, погребани в подземна камера. На ролята на жриците се гледало сериозно, вярвало се, че Веста контролира съдбата и просперитета на Рим. Всеки път, когато се освобождавало свободно място за Весталка, повечето фамилни се стремели имената на дъщерите им да не попадат в списъка, може би най-вече поради загриженост за богатството и имотите й, които автоматично преминавали в ръцете на държавата. Фигура 5. Весталките, нарушили обета за целомъдрие, били погребвани живи, грубо поетично. Колкото и изтънчени да били римляните, техният хумор бил живописно груб и земен. Приаб бил маловажен гръцки бог на плодородието, изобразяван с нелепо голяма ерекция. Статуите на бога станали популярни в римските градини, където се използвали като плашила за потенциални крадци. Изображенията често били съпровождани с груби хумористични предупреждения, събрани в антология от стихчета, наречена Приапея. Например: «Предупреждавам те, момче, ще те начукам, момиче, ще бъдеш наебано, трето наказание очаква брадатия крадец». Дори поетът Марциал има принос към антологията. Ако крадливата ти ръка посегне и на най-малкия плод на тази лоза, искаш или не, кипарисовият прът ще те нанижа и ще посади смокиня в теб. Запазени са и фрески на Приап. Най-известните са от къщата на Ветиите в Помпей и от една тавана в Херкулан, където клиентите я смятали за символ на късмет. Други брутално откровени стихове са излезли от перото на Кагл, който е известен повече с възвишената си любовна поезия. През 2009 година една от поемите му дори беше коментирана от BBC като прекалено скандална, за да бъде преведена.
поемата на Шумя по край дело за сексуален тормоз, при което работодателят използвал цитати от нея в СМС. Въпросната поема е означена като 16-то римско и е написана, защото Аврелий, духач такъв, и Фурий, содомит такъв, нарекли като лженчо. Тя завършва така. Прочете за 10-те ми хиляди целувки и се съмняваш в моята мъжественост. Ще те изчукам, че и плювалникът ти ще натъпча. Това не е единственият случай, когато Аврелий е бил обект на доста жизнерадостните нецензурни подмятания на Катул. От тебе се страхувам и от твоя кур, заплаха за момчетата, добри и лоши. В друга поема пък Катул говори за Аврелий и Фурий като за свои приятели. Фигура 6. Почитане на Приап. Вакханалски престъпления, наред с Приап римляните заимствали гръцкия бог Дионис, слели го с собствения си бог на плодородието Либери, така се получил Бакх. Отначало Бакх се чествал на тридневен фестивал за жени, провеждан веднъж годишно през светлата част от денонощието, но по-късно станало всеобщо нощно празненство, открито за всички и провеждано 5 пъти в месеца. Запалени факли осветявали оргаистичните ритуали по инициация за млади мъже и жени. Събитието скоро станало повод за пиянски разврат с безумна музика и танци до зори по бреговете на Тибър. Излезли от контрол, с ужасяващи изпитания, включващи бичуване и дори ритуално бесене, вакханали и телесно скривали други предварително замислени престъпления и дори убийства. Един заговор за измама и убийство на млад мъж на име Публий Буций привлякал вниманието на властите към култа. След като пропилял състоянието на Буций, паструкът му замислил да скрие престъплението си, като убие младежа по време на празненствата. Майка му също участвала в заговора и убедила сина си да мине през ритуала на посвещаване. За щастие, любовницата на Буций Хиспала, която била кортизанка и интелигентна светска дама, заподозряла нещо нередно. Тя съобщила на властите за заговора и последвали разследване и арести. Историкът Ливий съобщава, че по край скандала били арестувани 7000 души. Някои от мъжете били екзекутирани, други хвърлени в затвора, докато към жените като цяло се отнесли по-снисходително и били поставени под опеката на техни роднини. През 186 г. П. Р. Н. Е. Сенатът ограничил култа до малки разрешени събирания в Рим и направил опит да забрани празненствата в останалите части на империята. Култът към Бакх бил съживен в по-мека форма по времето на Юлий Цезар, когато в чест на божеството се провеждали карнавални процесии по улиците на града, в които Марк Антоний бил ревностен участник. Фигура 7. Бакх Ариадна от Тициан. Върви и бъди плодовита. При толкова много разврат предпазването от нежелана бременност се превърнало в основна грижа за римляните. Макар да имали подробни познания за човешката физиология, някои от идеите им за контрацепцията били пълни измислици. Видният лекар Соран препоръчвал в плодовитите дни на месеца да се практикува или въздържание, или анален секс, а ако това е невъзможно, да се използват вълнени предпазители, напоени с мед, зехтини смола или с стипчиви разтвори. Диоскорид пък предлагал използването на черен пипер. Накихането, последвано от промивка, като цяло се гледало благосклонно. Отговорът на благоразумния и умерен Плиний Стари бил да се намали желанието. Наред с другите си предложения за целта, той препоръчвал комбинация от миши изпражнения или екскременти на охлюви или гълъби, смесени с кръв от кърлежи, взети от диви черни бикове. Лесно може да се разбере защо подобни предпазни мерки били доста успешни, макар и поради малко по-други причини. Заедно с нуждата от контрацептиви, римляните били силно разтревожени от намаляващата раждаемост и намаляването на населението. Както и в Древна Гърция, големите семейства били нещо необичайно. Отчасти причина за това била високата детска смъртност, към която трябва да се прибави консумацията на големи количества алкохол и приемането на олово от водопроводните тръби и съдовете за готвене, както и ежедневните посещения в горещите бани. Вероятно всичко това заедно е допринесло за намаляването на плодовитостта у римляните. Император Август се опитал да намери изход от положението и постановил, че вдовиците трябва да се омъжат повторно в рамките на 2 години след смъртта на съпрузите си, а разведените – година и половина след развода. С цел да се насърчат браковете били променени закони, имало финансови стимули за двойки с три живи деца, били премахнати забраните за брак между представители на различни класи. Всичко това обаче се оказало напразно, римското население продължавало да се топи.
игрите на властта. Желая го, заклеймявам го. Нека волята ми вземе мястото на разума. Ювенал, в най-лошия си вид Древен Рим може да се разглежда като олицетворение на старата максима «властта покварява». Много богати римляни са имали властта да правят каквото си поискат на когото си поискат и са се възползвали напълно от това. Плутарх пише за римския сенатор Луций Квинт, който заповядал обезглавяването на затворник по време на вечерно празненство, за да достави удоволствие на младия си любовник. Причината била, че младежът пропуснал екзекуциите на първите гладиаторски игри, на които присъствал, защото бил изведен, за да се срещне с Луций. Обезглавяванията по време на вечеря обаче явно не били смятани за приемливи, защото Луций Квинт бил изключен от сената. Една от най-скандалните истории е свързана с Веди и Полион, който хвърлял робите си, от които не бил доволен, в езерцето си с миноги. Шокираща жестокост дори по римските стандарти и самият император Август се намесил в полза на провинил се роб. Една вечер, докато Август вечерял с Веди, робът счупил кристална чаша. За да спаси изпадналия в ужас слуга, Август изпотрошил всички кристални съдове на масата. Когато наследил великолепната вила на Веди след смъртта му, Август наредил тя да бъде разрушена, за да не остане паметник на жестокия и собственик. Кой ще пази пазачите? Мнозина императори управлявали мъдро, но за други високият пост станал причина за тотална деградация, често стигаща до безумие. Лещанките на Тиберий, император Тиберий по природа бил мрачен единак. Плиний Стари го описва като най-мрачен сред всички мъже. Убеден да се разведе с любимата си Випсания, той сключил нещастен брак с дъщерята на Август Юлия, която според всички сведения била склонна към промискуитет и машинации. Тиберий сигурно е щял да бъде по-щастлив да живее сравнително спокойния живот на римски генерал и накрая да се оттегли в забвение, но вместо това позволил да бъде съблазнен от властта и бил нещастен. Смъртта на сина му като че ли била последната капка и той прекарал остатъка от живота си почти в изолация на остров Капри. Там държал група момчета, които наричал свои лещанки и които били научени да плуват с него под водата и леко да хапят гениталните му, сякаш са риби. Роби и рубини от цялата империя, облечени като нимфи и сатири, се криели в различни пещери и горички, готови да му доставят всякакво удоволствие. Светоний отбелязва, че Тиберий си падал по тройките и порнографията и очаквал всеки, който попадне пред шарещия му поглед, да му се отдаде с готовност. По време на управлението си Тиберий консолидирал империята и я оставил значително по-силна и богата, отколкото я заварил. Уви, историята най-често се съсредоточава върху по-негативните аспекти на личния му живот и на перверзните му предпочитания. Тацит пише, че вестта за смъртта на Тиберий била посрещната с масово ликуване. Той умрял през 37 г. На 77, вероятно от естествена смърт, макар да имало слухове, че бил удушен от наследника му Калигула и преторианския префект Макрон. Луттиран. Тиберий бил наследен от своя праплеменник и осиновен син Калигула, който започнал управлението си сравнително кротко, но в един момент изгубил всякаква мярка за скромност и морал и се превърнал в архетип за жесток тиран. Един от малкото оцелели извори за управлението на Калигула е творбата 12-те цезари на Светоний, в която често срещаме скандални истории. От разказа става ясно, че Калигула бързо прахосал богатството на Тиберий и започнал да работи за увеличаване на неограничената си власт като император. Изглежда не е имал някакви особени качества, на всичкото отгоре бил и физически непривлекателен. Сенека го описва като висок, блед и слаб, с хлътнали очи и мижава брадичка, оплешивяващ, но иначе космат. Страдал от заболяване, от което изпадал в несвяст в най-неочаквани моменти, мъчело го безсъние, а когато успявал да заспи, сънувал кошмари. Различни истории поддържат становището за лудостта на Калигула. Смятал да направи любимия си конинцинат сенатор, сменил главите на статуите по публичните места със своята, а когато започнал експедиция срещу Британия, стигнал до Ла-Манша, където наредил на войниците си да събират мидени черупки. И за да затвърди славата си на жесток деспот, на когото били подчинени всички, подлагал роби на мъчения, раздавал наляво и надясно смъртни присъди горко на всеки, който бил по-висок и виждал плешивата му глава и дори се твърди, че хвърлял зрители на лъвовете, когато нямало достатъчно осъдени на смърт. Според Светоний,
Калигула редовно извършвал кръвосмешение с трите си сестри и открито живеел с една от тях, Друзила, като мъж и жена, макар че тя била омъжена за бивш консул. Бил толкова покрусен от смъртта на Друзила, че по време на траура на всяка проява на радост се гледало като на държавна измяна. Същото се отнасяло за посещенията на баните и събиранията на цялото семейство на вечеря. По-късно в публичните си речи императорът се кълнял в божествената си сестра. Калигула бил открито бисексуален. Той обичал да оглежда жените на гостите си и да си избира някоя, като след това оценявал талантите и в леглото. Така че едва ли е изненадващо, че бил убит от свои приятели на 29 годишна възраст след по-малко от 4 години управление. Твърди се, че именно прецедентът Калигула поставил началото на веригата от събития, довели до падането на Юлиева Клавдиевата династия през 68 г. Докато Рим гори. Нерон бил последният император от Юлиева Клавдиевата династия и сякаш продължил оттам, докъдето стигнал Калигула. Жесток тиран, той е отговорен за безброй екзекуции и отравения, включително за убийството на майка си Агрипина и доведения си брат Британик. Нерон управлявал 14 години и бил на власт през 64 г. Когато голяма част от Рим била унищожена от пожар. Мнозина римляни смятали, че императорът лично е предизвикал пожара, за да разчисти терен за огромния си дворец. Историята как свирил на арфа и пеел падането на Троя, докато градът горял в краката му, е дълбоко запечатан образ, макар че едва ли отговаря на истината. Твърди се, че подобно на много свои предшественици, Нерон имал перверзни сексуални наклонности. Светони описва как се обличал в животински кожи и дерял с ногти гениталиите на затворници, вързани за стълбове. Историкът твърди също, че Нерон бил луд по майка си. Най-екстремен бил бракът му през 67 г. с млад освободен роб на име Спор, който преди това по заповед на Нерон бил кастриран. Спор много приличал на съпругата на императора Попея Сабина, която умряла 2 години по-рано. Нерон бил така поразен от загубата й, че забранил тя да бъде кремирана. Вместо това тялото й било балсамирано и положено в мавзолея на Август. Нерон сложил край на живота си през 68 г. Когато научил, че сенатът е пратил войници да го убият. Фигура 8. Нерон и Агрипина, легла, сводници и бардове, дай ми целомъдрие и самоконтрол, но не сега. С.В. Августин преди да приеме християнството, с идването на средните векове дошли ограниченията и правилата. Ако през античността сексът бил доста разюздан и почти всичко било позволено, през средновековието той се превърнал в нещо мръсно. Отчасти виновен за това бил С.В. Августин. След хедонистична и лекомислена младост той приел християнството през 387 г. и станал един от отците на църквата. Писанията му повлияли върху бъдещето на западното християнство и философия, като наред с останалите неща развили концепцията за първородния грях. Стриктните му правила определили насоката за векове напред. Положени в края на една велика епоха, те станали господстващи в зората на следващата. Чрез тях хората открили греха и как да се веселят с него. Основното разбиране на С.В. Августин било, че сексът е приемлив единствено в рамките на брака и само с цел създаване на потомство, при това ако не носи особено удоволствие. Не се допускала мастурбация, орален или анален секс, нямало място за любовни увертюри и за други пози освен мисионерската. Фактът, че толкова много духовници смятали за нужно да очертаят какво е грях и какво не, наред с обширните и откровено смахнати списъци на практики, които следвало да се избягват, ясно показва, че малцина са спазвали правилата, или че авторите им са имали доста разпалено въображение. Ако удоволствието тогава се възприемало като грях, то мнозинството хора били грешници. Необходимо зло. В действителност средновековната църква била по-прагматична в подхода си и често си затваряла очите за онова, което ставало в действителност. По край това проституцията, макар да се наказвала, била приемана като необходимо зло. На С.В. Август принадлежат думите «Махнете проститутките от обществото и ще омърсите всичко с поход». С.В. Тома Аквински бил на същото мнение и направил следната аналогия – махнете канала и ще напълните двореца с нечистотия. Махнете проститутките от света и ще го изпълните с содомия. По онова време под содомия се разбирало анален секс, зоофилия и най-общо разврат. Имало опасения, че без проститутки уважаваните съпруги и дъщери ще бъдат изложени на риск.
През 13 век благочестивият френски крал Луи IX Римско се опитал да премахне публичните домове и се надигнал всеобщ вой, че улиците на Париж вече не били безопасни. Твърди се, че през същия период кортизанките съставлявали почти 4% от населението на Венеция. В списъка на сексуалните престъпления на църквата проституцията се смятала за по-малък грях от изневярата, кръвосмешението и хомосексуализма. Контролът върху раждаемостта също се възприемал като по-тежко провинение. Смятало се, че жените не бива да се винят много, тъй като по-лесно се изкушават, но могат да получат и изкупление, както показвала историята на Мария Магдалена. Въртепите на Лондон. В Англия приемането на неизбежността на проституцията от страна на църквата била първата стъпка към приемането и от държавата. Съществували множество частни публични домове и бани, до някъде подобни на римските, които хората наричали въртепи. През 1161 година, крал Хенри II Римско издал своя указ за управлението на въртепите в Саутуърк, който на практика основава квартал на червените фенери и поставя публичните домове под властта на епископа на Уинчестър за следващите 4 столетия. Лицензираните публични домове трябвало да бъдат инспектирани 4 пъти годишно от съдия изпълнителя и приставите на Саутуърк. Указът на Хенри третира въртепите като всяко друго място за публично забавление и основната грижа била съдържателите им да не прибират от работещите момичета други приходи освен найма, както и да не склоняват други към проституция. Правилата – момичетата имали право да идват и да си заминават по всяко време, съдържателите не бивало да им се месят и им било изрично забранено да им дават пари на заем, което можело да се използва като средство да установят контрол върху тях. Въртепите представлявали по-скоро пансиони, отколкото публични домове, и били най-привлекателните места, тъй като в тях не можело да се предлагат храна, напитки и т.н. Проститутките били глобявани, ако работели по време на сесия на парламента. Можем само да гадаем дали целта на глобата е била членовете на парламента да посещават Уестминстър вместо публичните домове на Банксайд. Любопитни правила включвали глоби за хвърлянето на камъни или за правенето на физиономии на минувачите. Сумите били минимални, но подобни постъпки явно били често срещано явление, тъй като често се откриват в съдебните архиви. Освен това на жените било забранено да носят престилки, за да се отличават от обикновените домакини. Проститутките трябвало да прекарат цялата нощ с последния си клиент. Целта на това вероятно е била ограничаване на непозволения речен трафик през нощта. Същото се отнася за забраната съдържателите на въртепи да притежават плавателни съдове. Хенри II Римско. Дошъл момент, когато на Хенри II Римско му били необходими пари за военните му кампании във Франция. В цяла Европа отделните страни облагали проститутките с данък, известен като путаге, но в Англия той бил непопулярен и за това съобразителният монарх отстъпил на епископа на Уинчестър 16 кралски имота в Саутуърк за църковна поправка. Когато не успял да наложи закон и ред, епископът се обърнал към краля, който с готовност се намесил, но и с това започнал да прибира парите от глобите, които се превърнали в неофициален данък. Като цяло глобите за редица провинения били ниски, като по-тежките се налагали на съдържателите, а не на проститутките. Прическата на позора. През 14 век на всеки осъден за сводничество мъж обръсвали брадата, с изключение на тънка 5 см ивица. След това го изправяли на позорния стълб, където оставал за период от време, определен от градските старейшини или кмета. За да е сигурно, че всички ще видят събитието, пътуването до позорния стълб било съпровождано от весела група музиканти. Жените сводници също били опозорявани, като косите им били отрязвани като паница. Техният път от затвора до позорния стълб също представлявал шумна процесия, съпровождана от музика. Коклейн и други улици, въпреки опитите публичните домове да бъдат ограничени в рамките на Банксайд, проституцията процъфтявала в много други райони на Лондон, както и в други по-големи и по-малки градове. Имената на улиците са свидетелство за това, много средновековни улици просто били кръщавани на основната търговия или занаят, практикуван на тях. Едва ли е загадка какво е ставало на гроб Кантлейн опипана путка, често срещано име в много градчета в края на 13 век, Коклейн Корова алея, Котпис Лейн алеята на Чепа и Мейдън Лейн Девича алея.
По-късно Гроуп Кантлейн получила по-приемливото име Грей Плейн Гроздова алея, а в Лондон тя била прекръстена на Гръб Стрийт, улицата на Клюпачката, дом на много издателства и вестникарски редакции. Коклейн често била променена на Куклейн Готварска алея. В Париж също имало улици с цветисти имена, като Рю Труспотейн Курвенската цепка и Рю Дю Пуалакон, улицата на Пичия 8, наричана днес Рю Дю Пеликан. Фигура 9. Златното момче на Коклейн бележи мястото, на което спрял големият пожар в Лондон. Като девица, богословите от онази епоха съставили книги с правила за покаяние, играещи ролята на наръчници за свещениците при изповед. Най-общо тези книги представлявали списъци на грехове и предложения за съответното наказание, което трябва да се изпълни, за да се получи прошка. В началото на средните векове нормалното покаяние било няколко дни пост и молитва, макар че в зависимост от тежестта на прегрешението наказанието можело да бъде години наред постене по църковни празници. Например, за да прави секс с съпругата си в неделя, мъжът трябвало да остане 4 дни само на хляб и вода. По-късно опрощенията за греховете, известни като индулгенции, може ли просто да се купят от някой пътуващ продавач на индулгенции или от други духовни лица, с което греховете и покаянието ставали по-поносими за стомаха? Стриктното затвори очи и мисли за родината далеч не пасвало на становището на средновековните лекари. Женският оргазъм далеч не бил открит по време на сексуалната революция от 60-те години на миналия век, като цяло се смятало, че зачеването било невъзможно без свършването и на двамата партньори, но повечето методи за постигането на това се смятали за греховни. Още през 4 в. П. Р. Н. Е. Лекари като Хипократ и Гален смятали, че жените също изхвърлят семе в момента на оргазма и твърдели, че и двата типа семе били задължителни за забременяването. Трудовете на Авицена от 11 век и Алберт Велики от 13 век показват, че и те били на същото мнение. Това становище останало широко разпространено дълго време, докато викторианските изследвания по анатомия не го опровергали. Естествено, идеалът през средновековието бил за девствено момиче, ухажвано по подходящия почтен начин и омъжено с бащината благословия. На девствеността се гледало много сериозно, тъй като освен за чест, обикновено ставало въпроси за пари под формата на зестра. Следвайки възгледите на античните лекари, Авицена и Алберт Велики, който бил канонизиран за светец през 1931 година, описали в известни детайли точните признаци на девствеността и отнемането й, които се превърнали в изключително полезен наръчник за всяка жена, желаеща да възвърне девствеността си. Смятало се, че няколко инжекции с стипчив разтвор били достатъчни да предизвикат стягане, което да изключи всякакви подозрения. За имитация на кървене пък се предлагало във вагината да се сложи малко парченце напоена с кръв гъба или малък плавателен мехур на риба, пълен с кръв. Своенравни съпруги, 2 години след нормандското завоевание на Англия през 1066 година, Уилям завоевателя и рицарите му още се мъчели да установят властта си и да потушат избухналите бунтове. Останалите в Нормандия съпруги нямали желание да прекосяват Ла-Манша до някаква сурова страна с малко домашни удобства, но въпреки това ласките на съпрузите им липсвали. Много от тях писали на половинките си и недвусмислено им заявили, че ако не се върнат колкото се може по-скоро, ще бъдат принудени да си потърсят любовници. Уилям се мъчил да запази армията си с обещания за земи и титли. Някои останали, но мнозина се върнали във Франция, като Хъмфри Тиел, който се отказал от замъка Хейстингс, и зет му Юг Дю Гран Менил, който получил Уинчестър. Нито те, нито наследниците им успели да си възвърнат титлите и земите, оставени в Англия. Лагерни курви, към 1096 година. Когато папа Урбан II Римско обявил първия кръстоносен поход за освобождаването на светите земи, жените като че ли преодолели неприязента си към пътуването и неудобствата. Доста от тях избрали да последват кръстоносците като готвачки, перачки, чистачки и най-вече като проститутки. Жените, които тръгнали като поклонници, бързо открили, че продажбата на ласки е най-добрият начин да се издържат по време на дългото пътуване. Може би са вярвали, че е техен дълг да подкрепят кръстоносците в святата им битка срещу неверниците. Със сигурност много от онези, които избрали да сменят професията си по пътя, първоначално били монахини. Крал Ричард I Римско,
по-известен като Ричард Лъвското сърце, увещавал войниците си да се съсредоточат върху войната и страшно им се ядосвал, че пилеят парите му по жени. В края на първия кръстоносен поход тогавашният папа Климент II Римско издал декрет, с който предупреждавал жените, и особено привлекателните млади жени, да съпровождат войските. Междувременно изоставените съпруги в родината се оказали друга морална дилема за църквата. Това бързо станало очевидно, когато малко след потеглянето на кръстоносците папа Урбан II Римско написал писмо, в което посъветвал женените мъже да поискат съгласието на съпругите си преди да тръгнат към светите земи. Принудително целомъдрие, девствените пояси, тази постоянна тема на шеги и подигравки през средните векове, като че ли се появяват за първи път през 14 век, когато често ги наричали флорентински колани, макар да е съмнително, че са изобретени в Италия. По-вероятно е произходът на наименуванието им да е сходен с този на сифилиса, известен като френската болест в Англия и английската болест в Франция. Горе-долу по същото време се появили вицовете за резервните ключове, които останали да фигурират в каталозите за хирургически инструменти до 30-те години на миналия век. От края на 13 век за шеметяваща част от съдебните дела, за които са запазени сведения, са свързани с въпроси на секса и брака, предимно разврат, прелюбодеяние и проституция. През следващите 3 столетия делът на тези случаи е между 60 и 90%. Наказанията варирали, но често включвали публично унижение и физическо наказание, макар че жените понякога били задължавани да дават милостине на бедните или бивали пращани на поклонничество. Това би трябвало да даде на грешницата време да размишлява върху греховете си, но в действителност се превръщало в допълнителна възможност за повтаряне на престъплението. Фигура 10. Метален девствен пояс, преди да умрем. Вместо да потушат плътските страсти, чумните епидемии и особено черната смърт, която се развилняла през 1348 година и убила една трета от населението на Европа, само раздухали пламъците. Почти всички били обхванати от дух на хедонизъм и въпреки факта, че пълните таверни и публични домове се явявали развъдник на болестта, всички ги посещавали. Най-древният занаят процъфтявал и мнозина вярвали, че сношението, особено с проститутка, предпазва от заразяване. Пред ултарите пък се извили опашки, тъй като вдовиците и неомъжените бързали да наваксат пропуснатото преди да напуснат този свят. Рицарска любов, наред с публичните домове и проституцията, се развивала и концепцията за рядко срещаната рицарска любов. В началото на средните векове жените били свързвани с палавата изкусителна Ева, станала причина за падението на човека. Завръщащите се от светите земи поклонници и кръстоносци обаче донесли със себе си византийските идеи за почитането на Мария, светата посредница между човек и Бог, идеализация на женствеността и майчинството, издигнала се отвъд всякаква сексуалност. Тези възгледи се свързали с идеалите на рицарската или възвишената любов, появили се в поезията и песните на трубадурите от Южна Франция. Трубадурите били в разцвета си между 1100 и 1350 година и били част от почти всеки двор. Преди 12 век не съществувала европейска традиция в любовната литература, но онези, които посещавали Испания и Сицилия, все повече изпитвали влиянието на арабската любовна поезия и философия, до която се докосвали там. Темата за възвишената любов започнала да се появява в поемите на Гийом, граф на Поатия и херцог на Аквитания, и била възприета от влиятелни благородници като Елеонора Аквитанска, внучка на Гийом. В края на 12 век тя и дъщеря и Мари Шампанска установили двор в Поатие, който се контролирал от жени. Имало правила за поведение на придворните, съставени от капелана на Мари, Андреас Капеланус. Рицарската любов била чувствен купнеж по недостижима, идеализирана дама, по същество чиста и не допускала физическа близост, угризения, желания и ревност, разпалващи страстта, но без физическата и реализация. Така изглеждали нещата на теория. Към този вид платонична любов се придържали повече в северните части на Европа, където авторитетът на църквата бил по-силен и вероятността от наказания по-голяма. В по-горещия климат на юг двойките едва ли се задоволявали само с това. История за истински рицар. Улрих фон Лихтенщайн е пример за истински рицар.
роден и живял през 13 век в херцогство Штирия в съвременна Австрия, той проповядвал как рицарите и благородниците трябва да водят достоен и добродетелен живот. Известен е най-вече със своята Фрауен Диенст, служба на дами, автобиографична поетична колекция, в която разказва за великите си дела, извършени за омъжени благородни дами, следвайки стриктните правила ни целомъдрената рицарска любов. Пътувал от Немско до Виена, облечен като богинята Венера. Нагизден с пищни одежди, плитки и накити, той влизал в дуели с други рицари в името на избраната си дама, счупил 307 пики и победил всичките си противници. В истинския дух на рицарската любов дамата му оставала надменна и настоявала за още повече подвизи и саможертви. Улрих и поднесъл кутрето си, поставено в обшита с кадифе кутийка с златна закопчалка. Поради някаква причина постъпката му не впечатлила дамата. Тогава Улрих поел към ново приключение, този път в по-мъжествения образ на крал Артур, и обикалил страната, за да участва в различни рицарски турнири. Фигура 11. Улрих фон Лихтенщайн. Разказите на един бард. Към 1440 година. Когато Готенберг изобретил печатната преса, приблизително една трета от населението на Англия можело да чете и пише. До тогава книгите се преписвали бавно и мъчително на ръка. Малко от тях са оцелели до наши дни и затова художествените произведения от онази епоха ни дават ценна представа за това какви са били тогавашните хора. Един от най-добрите извори в това отношение е кентърбърийски разкази на Джефри Чосър. Той черпи от реални образи, с които се е срещал при многобройните си пътувания като чиновник, дипломат и придворен, на служба първо при крал Едуард II Римско и после при Ричард II Римско. Историите, разказвани от неговите поклонници, в някои случаи са заимствани от добре познати истории из цяла Европа, почти всяка от тях завършва с някаква поука. Разказвачите на Чосър са от всякакъв произход и са тръгнали на поклонничество по най-различни причини, които обикновено нямат нищо общо с духовността или религиозния плам. Те се срещат на подходящо място, ханата Бартин в ползващия се с доста съмнителна слава Саутуърк. В групата има неколци на духовници, които олицетворяват общата представа за съсловието по онова време. Монахинята, или игуменката, майка Еглентина е описана като сдържана и много изискана. Тя говори френски сносно, по-стратфордски, сместен аромат парижкият и беше непознат. Цитатите от кентърбърийски разкази са от превода на Александър Шурбанов. Чосър допълва, че сърцето й е толкова смилостиво, но най-вече към малките и глезени кученца. Намеква се също, че има таен любовник, тъй като носи златна брошка с гравирана коронована буква и девиса Морвин Цитомния, любовта, побеждава всичко. Монахът е дебел и червендалест, запален ловец, който следва модерния начин на живот и не го е грижа, че ловците не могат да бъдат свети люди и че един монах следва да прекарва повечето време сам в килията си. Двама от най-запомнящите се герои са приставът и продавачът на индулгенции. Работата на приставите била да призовават провинилите се пред църковния съд и като цяло били известни като корумпирани. Приставът на Чосър не е изключение и той е описан като противен тип с лице, покрито с цирей и пъпки, като врабец лукав и похотлив, любител на чесън и лук. Нищо чудно, че от него вредом бягаха децата. Чосър доста грубо намеква, че той изпитва влечение към също толкова противния продавач на индулгенции, много от които били фалшиви. Продавачът е с дълга, рядка коса, без брада и с глас като на козленце, толкова лишен от мъжественост, че Чосър го сравнява с скупец. Не бива да пропускаме и батската невяста, която се омъжвала 5 пъти и колко любила като мама, и тя дори не помнеше сама и освен това пътувала до Йерусалим с кръстоносците, с всички изводи, които можем да си направим за нея. Вдовството й дава значителна свобода и нейният разказ е най-вече за това, че жените владеят положението. Тя вероятно е тръгнала на поклонението в Кентбъри, за да търси съпруг номер 6. А самият Чосър? Той бил женен за Филипа Рост, придворна дама на кралица Филипа Давен, съпруга на крал Едуард III Римско. Двамата имали няколко деца, но доколкото знаем, той никога не е посвещавал стихове. Възможно е обектът на неговата недостижима рицарска любов да е била Бланш Ланкастърска, първата съпруга на покровителя на Чосър Джон Гонт. Книга на херцогинята е била написана в чест на Бланш малко след смъртта й. Фигура 12. Батската невяста, ренесансов порнограф, роден в Арецо през 1492 година.
Пиетро Аретино спечелил значително богатство и влияние благодарение на остроумните си сатирични писания и стихове. Той бил принуден да избяга от Рим, след като скандализирал обществеността с своите похотливи сонети, описващи 16-те пози, представени в еротичните гравюри на Раймонди. Това били първите порнографски текстове и изображения, публикувани заедно. Малкото запазени фрагменти от произведението днес се съхраняват в Британския музей. Благодарение на литературните си ласкателства и изнудвания Аретино можел да си позволи да живее в палацо на Канал Гранде във Венеция, което делял с други мъже и жени. Умрял така, както живял, в разгара на веселбата. Твърди се, че така се разсмял на някакъв мръсен виц, разказан от сестра му, че или се задавил до смърт, или паднал от стола и си счупил главата. Аретино не бил единственият, който с еднаква лекота избирал за сексуални партньори както жени, така и мъже. Макар външно обществото да изглеждало непринудено, винаги имало стриктни правила. През 1415 година във Флоренция били открити държавни публични домове, чиято цел била да поощрят младежите да обърнат гръб на хомосексуализма, а във Венеция дожът издал указ, според който жените трябвало да се обличат така, че да хващат око и да разголват колкото се може повече плът, за да разпалват мъжките страсти. Във Франция пък хомосексуалната любов се наричала италианска и всеки заловен да я практикува можел да бъде осъден и екзекутиран. Светци и грешници, истинският моралист не вижда нищо грешно в онова, което е естествено. Ричард Карлайл. Докато има известни дебати кои точно са основните човешки добродетели, за 7-те смъртни гряха няма абсолютно никакви съмнения още от времето, когато папа Григорий I Римско ги изредил в края на 6 век – гняв, алчност, лакомия, леност, горделивост, похот и завист. А от началото на 14 век нататък не само писатели и художници, а всички били обсебени от идеята за греха. Може би вдъхновени от реалността на принципа «Яш, пи и се весели, защото утре няма да те има», следван по времето на черната смърт, 7-те смъртни гряха често били изобразявани в картини и се срещали често в литературата. Данте говори за тях в своя ад, а С.В. Тома Аквински пише пространно върху всеки един. Както 7-те смъртни гряха имат съответните добродетели, за всеки грешник има светец поне на теория, макар че често е трудно да се направи разлика между тях. Папа светец. Самият папа Григорий I Римско бил канонизиран за светец малко след смъртта си през 604 г. и е известен като С.В. Григорий Велики. Често е наричан отец на християнската вяра и с произведенията си подобрил практиките на католицизма. 1000 години по-късно, през 16 век, дори най-големият противник на папската институция, протестантският реформатор Жан Калвин обявява Григорий за последния добър папа. Малко вероятно е Григорий да е въвел григорианското пеене, кръстено на него, но въпреки това той е светец покровител на музиканти, певци, студенти и преподаватели. Власеници, средновековните светци били големи привърженици на идеята за умъртвяването на плътта, за да могат по-добре да общуват с духа. Власениците представлявали дрехи, изработени от груба козина на кози или други животни и се носели наголо, за да дразнят кожата. Смятало се, че постоянният дискомфорт на тялото помага на човек да се възвиси. За още по-голямо неудобство към власениците понякога се добавяли куки от тънка тел или бодливи клонки. Твърди се, че ирландският С.В. Патрик носил власеница, Томас Бекет, по-късно С.В. Томас, също бил облечен в такава дреха, когато бил убит в катедралата в Кентърбъри на 29 декември 1170 година. Според сведенията от онова време, когато го приготвяли за погребението, студеният въздух съживил въшките във власеницата му, така че дрехата кипнала като вряща вода в казан. Власениците не били популярни само сред светците. В хрониките неведнъж се казва, че те били носени от принцове и дори от императори, както несъмнено и от много обикновени хора, чието дела и живот историята не е увековечила. В началото на 9 век Карл Велики бил погребан с власеница, а през 1077 година императорът на Свещената Римска империя Хайнарих IV Римско също носил такава дреха по време на дългия 700 км преход до Каноса, за да измоли от папа Григорий VII Римско прошка, че се е усъмнил във властта му. Португалският принц Енрико мореплавателя, внук на Джон Гонт, носил власеница, когато умрял през 1460 година.
а хронистът Уилям Малмсбъри описва как Матилда, майката на императрица Матилда и баба на Хенри II римско-английски, обикновено носела власеница под кралските си одежди. Освен това той добавя, че по време на великите пости отивала на църква боса и умивала краката на болните. Средновековните флагеланти. Средновековните флагеланти отишли още по-далеч в причиняването на телесен дискомфорт. За тази група религиозни фанатици власеницата не била достатъчна, нито пък молитвите и покаянието. В изблик на религиозен плам някои от тях излизали на улиците и се бичували истерично, преди да се проснат в прахта. Първият засвидетелствен случай е от 1259 година. В Перуджа в Умбрия, Италия, след няколко години лоша реколта и глад. Това дало началото на истинска лудост, особено след чумни епидемии и други бедствия. Флагелантите бродили по пътищата, облечени в бели одежди и с тежки кръстове на гърдите, като понякога добавяли пирони към бичовете си, за да измъчват по-добре плътта си. Случвало се и да пеят, докато се бичуват. Движението било популярно в Европа през 13-14 век, но така и не намерило добра почва в Англия, макар че сър Робърт Ейвсбъри описва поход на около 600 флагеланти до Лондон през 1349 година. Когато бушувала черната смърт. В края на 14 век църквата обявила флагелантите за еретици и когато се появили признаци за съживяване на движението през 15 век, инквизицията побързала да го потуши. Фигура 13. Самобичуващи се флагеланти 1493. Всичко в името на любовта. За съвременния читател историята за Елоис и Абелар от преди 900 години като че ли съдържа елементи както на светостта, така и на греха. Това е истинска история за страст, предателство и разделени влюбени, платили жестока цена за връзката си. Елоис била будна, красива и начетена парижанка от началото на 12 век, обичана племенница на каноника Филбер от катедралата Севе. Богородица. Горд с младата си повереница и желаещ да развие острия интелект, Филбер избрал за нейн наставник Пьер Абелар, един от най-ярките и популярни философи и богослови на своето време. Учителят и ученичката се разбирали прекалено добре. Не след дълго Абелар се преместил в дома на Филбер и Елоис под предлог, че грижата за домакинството и финансовите трудности пречат на заниманията му. Било неизбежно двамата да станат любовници. Както пише Абелар, първо бяхме заедно в една къща, а после станахме едно цяло. Абелар и Елоис се възползвали пълноценно от времето, когато били сами и трябвало здравата да се занимават с уроци. Макар че Абелар бил с около 20 години по-стар от младата си любовница, няма съмнение, че двамата не си отстъпвали един на друг по страст и остроумие. Писмата им, открити през 1980 година, разкриват двама души, опитващи се да се надминат един друг в признанията си за любов и обожание. Когато Филбер открил незаконната им връзка, Елоис вече била бременна. Любовниците избягали при сестрата на Абелар в Бретан, където се родил синът им Астролап. Абелар се върнал при Филбер да го моли за прошка и поискал разрешението му да се ожени за Елоис. Все още бесен, Филбер се съгласил, но Елоис не искала, тъй като се страхувала, че бракът им ще съсипе репутацията и кариерата на Абелар. Като духовник на Абелар било забранено да се жени. След много увещания тя се съгласила да се оженят тайно. Астролаб бил оставен при леля си, сестрата на Абелар, а Елоис отишла да живее в манастира в Аржантьой, откъдето му написала писмо с пророческите думи. Остава само едно, мъката, която те първа ще ни сполети, няма да бъде по-малка от любовта, която вече познахме. Филбер вероятно останал с впечатлението, че Абелар е изоставил Елоис и започнал да разпространява слухове за брака им, които Елоис категорично отричала. В историята настъпва шокиращ поврат, след като подкупва слугата на Абелар, Филбер и негови роднини изпратили банда, която брутално нападнала и кастрирала Абелар. Друг сигурно би умрял от раните си, но само няколко седмици по-късно по настояване на Абелар любовниците положили обет за целомъдрие и се оттеглили от света. Абелар влязъл в манастира Сен-Дени, а Елоис се върнала в Аржантьой. Дълго време Елоис нямала никакъв контакт с Абелар, но през 20-те години на 12 век тя станала игуменка на ораторията на Параклета, основана от Абелар в покрайнините на Париж. Макар че работата не му позволявала да се задържа на едно място, те поддържали редовна кореспонденция, вдъхновена от разказа на Абелар за връзката им.
Елоис му пишела често, разкривайки в писмата си все така силната и страстна любов към него. Те не знаят колко съм лицемерна, пише тя. Би трябвало да стена заради греховете, които извърших, но вместо това мога само да въздишам по онова, което изгубих. Похотливи видения пленяват нещастната ми душа и мислите ми са насочени към тяхната развратност, вместо към молитвите. Никога не съм търсила в теб нещо друго, освен самия теб. Не съм се стремяла към брачен съюз. В писмата си Елоис е жертвоготовна, идеалистична и благородна, но в същото време, интригуващо оригинална и дръзко непристойна. Тя никога не е преставала да обича Абелар и това е може би истинската причина тяхната история да вълнува и днес. За мен, продължава тя, младостта, страстта и изпитването на удоволствия, които бяха тъй сластни, само засилват мъченията на плътта и желанието, а силата им е толкова по-голяма, колкото по-слаба е природата, върху която се нахвърлят. Ако дори Август, императорът на целия свят, ми предложи брак и ми предостави цялата земя за вечни времена, за мен ще бъде по-мило и благородно да бъда наричана не негова императрица, а твоя курва. Уви, писанията на Абелар показват, че той вече не изпитвал подобни чувства, и това едва ли е изненадващо, имайки предвид осъкътяването му. Той твърдял, че някогашните му чувства са били подбудени от поход, не от любов, и следователно случилото се е било грях. Двамата трябвало да насочат страстите си към вярата. В желанието си да продължи връзката им, дори не във вида, в който би и се искало, Елоис загърбила собствените си чувства и започнала да пише на Абелар единствено по темите, които биха представлявали интерес за него, разисквали библейски въпроси, морални принципи и философия. Елоис вдъхновила най-добрия труд на Абелар и така се погрижила той да бъде запомнен като един от великите умове на епохата. В замяна той споделял с нея всички свои мисли, възгледи и изповеди. Последното му желание било да бъде погребан на място, където да бъде близо до нея. Има спорове дали желанието на Абелар е било изпълнено. Твърди се, че и двамата били погребани в ораторията на Параклета, а 6 века по-късно императрица Жозефин, трогната от трагичната им история, преместила останките им в крипта в парижкото гробище Перлашес. Разбира се, двете гробища и до днес твърдят, че са официалното вечно жилище на нещастните любовници. Колкото до горкия малък астролап, той се споменава само веднъж в запазената кореспонденция, в писмо на Пиер до Стопочтения, който защитавал Абелар и щял да му даде опрощение след смъртта му по молба на Елоис. В него той предлага на Елоис да намери на сина и пост в една от големите църкви в страната. Обикновен провинциален свещеник, днес Монтайо е малко френско селце в подножието на Пиренеите. В много отношения той почти същото, каквото е било през 14 век, типично село с около 250 жители. Но като един от бастионите на катарството, или Албигойската ерес, която се противопоставила на покварата на Римокатолическата църква, Монтайо станало обект на особен интерес от страна на инквизицията. Местният епископ Жак Фурние, който по-късно щял да стане папа Бенедикт XII Римско, провел изследване, като разпитал селяните и за най-малките подробности от живота им. Водил си подробни записки и когато се преместил в Рим, ги със себе си и те останали във Ватиканската библиотека. Тези записки ни осигуряват невероятен поглед към ежедневния живот не само на Монтайо, но и на други подобни села от онзи период. В описанието на селския живот особено изпъква фигурата на местния свещеник Пиер Клерк и той станал основна фигура в историята на Монтайо, написана от Емануел Леоро Аладюр въз основа на записките на Фурние. Клерк произлизал от семейство на богати местни селяни и самият той бил катар, макар че години наред успявал да избегне преследване и наказание, като издавал други еноряши и на практика контролирал кой да бъде затворен. Освен това се възползвал от положението си, за да се здобие с десетки любовници. Бил образован човек и знаел как да бъде чаровен и да ухажва жените. В бележките на Фурние се намеква, че в района почти нямало жена, която в един или друг момент да не е била обект на вниманието му. По онова време в тази част на Франция правилото за безбрачие на свещениците не се спазвало строго, макар че според вярванията на катарите сексът бил грях, особено в рамките на брака. Обещанието за опрощаване на греховете на смъртното легло явно е поддържало съвестта на Клерк чиста и той се посвещавал енергично на новите си завоевания. Една от най-забележителните му любовници била Беатрис Дюплани Сол, богата вдовица на Шателена на Монтайо.
Преди това тя отхвърлила опитите за сближаване на братовчеда на Клерк, но с радост се срещала с свещеника в църквата, където той предвидливо приготвил легло за двамата. Тя описала как той винаги я карал да носи огърлица от билки, за да се предпази от забременяване, но така и не й казал какви точно били растенията, вероятно за да й попречи да ги използва за предпазването на други любовници. Друго завоевание на Клерк била братовчетката му Граси Творе. Тя станала негова любовница на 15 или 16 години и една година по-късно по съвет на Клерк се омъжила за Пиер Лизие. Аферата между Грасит и Клерк продължила още няколко години и когато била запитана дали според нея връзката им е грешна, тя отговорила, че не я смята за грях, нито мисля, че не е била угодна на Бог, тъй като и двамата с Пиери се наслаждавахме. Друга любовница на Клерк била Ремонд Витал, която работела като прислужница в дома на едно от по-богатите семейства в Монтайо и била нещастно омъжена за обощар, който я пренебрегвал заради серия от любовници. За нейна радост, съпругът й починал и тя била свободна да се омъжи отново. Късметът на Пиер Клерк накрая му изневерил и през 1320 година. Свещеникът бил арестуван. Умрял в затвора, макар че няма сведения да е давал показания пред инквизицията. Фаталната жена, аферата на Беатрис Дюплан и Сол с Пиер Клерк продължила около две години, след което тя напуснала селото, за да се омъжи за дребния благородник от Олагайс от Дало, на когото родила няколко деца. След смъртта на съпруга си Беатрис имала афера с друг свещеник на име Бартелеми Амиляк, който бил много по-млад от нея. Двамата избягали и минали през някаква брачна церемония, но връзката им приключила, тъй като Бартелеми се безпокоял, че отношенията им могат да събудят подозрения поради връзките на Беатрис с катарите. Бащата на Беатрис бил осъден като поддръжник на ареста. В крайна сметка се оказало, че Бартелеми имал всички основания да се тревожи, тъй като и двамата били арестувани. Беатрис била изправена пред Жак Фурния и инквизицията да отговаря по обвинения в богохулство, магиосничество и ерес. Много от обвиненията в богохулство и ерес се основавали на дочути разговори, уж проведени години по-рано, някои от времето на първия и брак, така че не почивали на категорични доказателства. Съдържанието на торбата й обаче било сметнато като свидетелство за магиосничество, в нея имало две изсушени пътни върви на внуците й пропити с кръв и вициплат, уж от първия менструален цикъл на дъщеря й, твърдяло се, че тя приготвила от кръвта настойки, които давала на съпрузите си, за да продължават да я обичат. Освен това открили тамян за лечение на главоболие и различни билки, включително рукола, за която се твърдяло, че засилвала половата мощ, както и други народни целове. Фурния разпознал повечето от тях като невинни муски и любовни еликсири. Изненадващо, най-заклеймяващото доказателство се оказало невзрачно парче сух хляб, нарочено за религиозен символ, говорещ за симпатии към катарите. Бартелеми и Беатрис били хвърлени в затвора за повече от година, от март 1321 година до юли 1322 година. След освобождаването си Беатрис била принудена винаги да носи жълт кръст, заклеймяващ я като еретичка. Това било обичайното и стриктно налагано наказание за първо провинение на катарите. Всеки, който не се отказвал от ареста, бил наказван сурово, като най-тежкото наказание било екзекуция. Инквизицията. Средновековната инквизиция била основана от църквата през 12 век, за да се бори с ересите в Франция и най-вече с катарството, което било широко разпространено в южната част на страната. Първата инквизиция била установена в Лангедок през 1184 година, като временен съвет. По-късно той станал постоянен и преминал под контрола на доминиканците в Рим и Каркасон. След 1200 година. Начело на всяка инквизиция имало велик инквизитор и всеки обвиняем първо бил изправен пред Тъ. Трибунал на вярата, в зависимост от решението на трибунала обвиняемият се предавал на съда или бил освобождаван. Освен върху религиозните вярвания, разследванията често се съсредоточавали върху безнравственото поведение и сексуалните прегрешения като белези на ерес. Наказанията включвали екзекуция, обикновено изгаряне на клада, затвори и заточение, като често обвиняемите първо били подлагани на мъчения, булата на папа Инокентий IV Римско от 1252 година. Изрично разрешава изтезаването на еретици.
С системата определено можело да се злоупотребява и само намек или слух били достатъчни човек да бъде изправен пред трибунала. Така всеки, който имал зъб на някого, можел да се разправи с противника си, стига да подшушне в подходящото ухо. Испанската инквизиция, най-прословутата проява на инквизицията, която имала за цел да запази правата вяра в Европа в края на средните векове, била Испанската инквизиция. Основан през 1481 година от Фердинанд Арагонски и Изабела I Римско-Кастилска. Трибуналът на Светата инквизиция в Испания се оказал изненадващо жилав и оцелял в някаква форма до 1834 година, когато най-сетне бил отменен от Изабела II Римско. За разлика от по-ранните си разновидности, Испанската инквизиция била контролирана не от папата, а от испанските монарси, които се отнасяли особено жестоко с хора от друга вяра. Горе-долу по онова време Испания най-сетне отвоювала от маврите Андалусия, където освен мюсюлмани имало и значително еврейско население. На евреите и мюсюлманите било наредено да приемат християнството или да се махат и мнозина били принудени да отидат в изгнание. Обвинените за протестанти били изгаряни по-често, ако ги намирали за виновни. След изгарянето на първите шестима души в Севиля на 6 февруари 1481 година, Т.Н.Р. Аутодафе станали характерна черта на новия режим и инквизицията била много активна до 1530 година. Процесите продължили и след това, макар че инквизицията като цяло смекчила дейността си. През последните десетилетия на 16 век около 200 души били обвинени като протестанти, което е много по-малко в сравнение с хилядите осъдени и екзекутирани по-рано. Ловът на вещици в Испания далеч не бил така ожесточен както в други части на Европа, най-вече в Германия, Франция и Шотландия, където на магиосничеството се гледало като сериозна ерес, но инквизицията насочила вниманието си към други престъпления. Всяко отклоняване от наложените строги правила било грях, а греховете трябвало да се наказват. По-добре било да изгориш тялото, но да спасиш душата. Богохулството било много често срещано и включвало религиозни вярвания, полов живот и непристойно поведение, включително и това на духовенството. Наказанията обаче рядко били сурови. Изглежда, че двуженството било широко разпространена практика, може би защото било почти невъзможно да се разведеш. Провинилите се мъже трябвало да служат 5 години на галерите, което на практика означавало смъртна присъда. Жените също били често обвинявани и обикновено били хвърляни в затвора, ако ги намерили за виновни. Въпреки папския указ, че инквизицията трябва да преследва содомията единствено ако е свързана с някаква ерес, Испанската инквизиция я превърнала в свой приоритет. И в Испания, както и в цяла Европа по онова време, содомията включвала аналния секс между хетеросексуални и хомосексуални, изнасилването и зоофилията. Трибуналът на Сарагоса бил особено суров и разпитал 101 души за 8 години през 70-те години на 16 век, от които най-малко 35 били екзекутирани. Последната екзекуция за содомия била извършена през април 1633 година. Като запазените документи показват, че като цяло трибуналът е осъдил около 1000 души за различни престъпления и е изгорил на клада 170, от които 84 за зоофилия. Фигура 14. Доминикански монаси, изгаряни на кладата по обвинение, че са продали душите си на сатаната 1549 година. Борджиите, алчност, корупция, поход, убийства, интриги, в историята на борджиите може да се открие всичко това и от разцвета им през 15 и 16 век тяхното име станало синоним на жестокост и разврат. Борджиите, или Борха, както били известни първоначално, произлизат от Валенсия, по онова време част от кралство Арагон. Първият виден представител на фамилията бил Алфонсо, професор по право и дипломат, който станал папа Калист III Римско през 1455 г., когато бил на 77. Изглежда, че е бил честен човек, поне по стандартите на епохата, макар че работел за интересите на фамилията си, в това число и на племенника си Родриго, който едва на 25 станал кардинал. Родриго Боржия, след смъртта на Калист през 1458 година, Родриго си намерил нов покровител в лицето на следващия папа Пий II Римско и започнал да придобива църковни имоти и земи, с които увеличил богатството и властта си.
Заедно с това си спечелил репутацията на развратник и на няколко пъти бил укоряван от папата. Това явно нямало особен ефект, тъй като през 1492 година, когато седнал на папския престол като Александър VI Римско, Родриго вече бил баща на 8 деца от най-малко 3 различни жени. Четирите му деца, с които бил най-близък и които споделяли лошата му слива, са Джовани, Чезаре, Лукреция и Джофре, всички родени от дългогодишната му любовница Ваноца де Катанеи. След като станал папа, Александър открито се заел да работи в полза на децата и фамилията си, като им раздавал постове, земи и богатства. Направи любимия си първороден син Джовани командир на папската войска, Чезаре станал кардинал, а в опит да създаде династически съюз 12-годишната Лукреция била омъжена за Джовани Сфорца от могъщата фамилия, управляваща Милано. Джофре пък бил женен за Санча Арагонска. Майка им Ваноца влязла в папския двор, а по-късно Александър настанил младата си любовница Джулия Фарнезе в дворец до Ватикана, в който живела и Лукреция. Александър кроял планове Джовани да седне на трона на Неапол, но амбициите му рухнали, когато синът му бил открит мъртъв в река Тибър. Гърлото му било прерязано, а тялото му било наръгано на 9 места. По това време той бил едва на 20, но имал буен и непредвидим характер и с постоянните си флиртове с омъжени жени, сред които по слуховете била дори съпругата на Джофре, си спечелил много врагове. От самото начало подозренията за убийството му паднали върху брат му Чезаре. Двамата били вероятни съперници за сърцето на снахата им Санча или дори за сестра им Лукреция, и е странно, че Александър, който бил дълбоко покрусен от смъртта на сина си, не позволил никой да бъде осъден или официално обвинен в убийството му. Забележително е също, че въпреки характера си Чезаре така и не отмъстил на евентуалния извършител. Чезаре Борджия. Чезаре определено се облагодетелствал от смъртта на брат си, като заел мястото му на любим син и наследник и натрупал огромни богатства и власт. Той убедил Александър да го освободи от религиозните му обети и така станал първият човек, отказал се от кардиналската шапка. Бил назначен за папски пратеник в Франция, където станал херцог Валентино и се оженил за принцеса Шарлот, роднина на крал Луи 13 Римско, от която му се родил син. След като се завърнал в Италия, Чезаре се заел да утвърди контрола на фамилията върху папската държава. Всяка нощ откриват труповете на 4 или 5 души, епископи, прелати и други, пише венецианският посланик за него. Всеки жител на Рим трепери от страх да не бъде убит от жестокия херцог. Лукреция Борджия, Джовани Сфорца се оказал напълно безполезен като съюзник и военен, поради което бракът му с Лукреция бил анулиран през декември 1497 година. На основание, че не е бил консумиран. Лукреция обаче била бременна в 6-я месец и родила тайно сина си Джовани през март 1498 година. Съществуването на мистериозното дете не било оповестено официално в продължение на 3 години, което станало повод за какви ли не спекулации. Известен и като Инфанус Романус, или детето на Рим, младият Джовани Борджия бил обект на 2 папски декрета. В първия се заявява, че той е извънбрачен син на Чезаре, а във втория, че е извънбрачен син на Александър. Декретите не признавали, че майката е Лукреция и така подхранили още повече слуховото за кръвосмешение. Има подозрения, че Чезаре е наредил убийството на предполагаемия любовник на Лукреция Перото, чието тяло било изхвърлено в Тибър през февруари 1498 година. Заедно с тялото на прислужницата, за която се говорило, че уреждала срещите на влюбените. Перото не само че е пречил на евентуален династичен брак, но и се носели слухове, че именно той бил бащата на малкия Джовани и че Чезаре го ревнувал заради влиянието му. Последвал нов политически съюз и Лукреция била омъжена за принц Алфонсо Арагонски. Бракът бързо се сблъскал с амбициите на Чезаре да засили връзките с Франция и да скъса отношенията с кралство Неапол, така че младият принц бил надлежно премахнат. Алфонсо оцелял, след като бил наръган през юли 1500 година. Но по-късно, докато се възстановявал от раните си, бил удушен. Почти сигурно е, че зад двете покушения стои Чезаре. Лукреция често е описвана като изкусна отравителка и слуховете за кръвосмешението и с Чезаре се поддържат и до днес. В последно време обаче историците я представят в по-благоприятна светлина, като поредната жертва на интригите на фамилията й, полезна пешка в политическите машинации на борджиите. В
Фигура 15. Лукреция Борджия. Разврат. Съществуват и множество сведения за разврат и изстъпления. Така нареченият банкет на кестените, проведен през октомври 1501 година, изиграл решителна роля в окончателното изграждане на репутацията на борджиите. Епископ Йохан Бурхард, церемониал майсторът на папата, който, да не забравяме, също бил борджия, записал в дневника си как на угощението присъствали 50 проститутки и кортизанки, които по-късно танцували, отначало облечени, а после съвсем голи. Цялата зала била осветена с свещи, а по пода били пръснати кестени и голите танцорки пълзели на четири крака и ги събирали. Папа Александър, Чезаре и Лукреция Борджия се наслаждавали на гледката, а мъжете, които се представяли най-често с проститутките на тази съвсем публична оргия, били награждавани с копринени дублети, обувки и шапки. Бурхард описва и как тримата борджии гледали от балкон млади коне, пуснати да беснеят и да се бият помежду си в оградена част на площада Св. Петър. След това жребците се нахвърлили върху кобили, като наранявали и себе си, и тях. Обезобразен от сифилис в края на сравнително краткия си живот, Чезаре носил маска всеки път, когато се появявал пред хора. Въпреки това, дори когато бил на върха на позорната си слава, всички се възхищавали на безграничната му енергия и кураж и той можел да бъде много очарователен, стига да го поиска. Чезаре имал най-малко 11 извънбрачни деца от различни партньорки. Краят на историята. През август 1503 година. Александър и Чезаре били повелени от треска. Чезаре се възстановил, но 72-годишният папа не успял. Имало подозрения за отравяне, но най-вероятно двамата са били заболели от малария. През лятото Рим бил горещ и нездравословен град, в който плъзвали какви ли не болести. Положението на Чезаре доста се разклатило и макар да се опитал да се договори с папа Юлий II Римско, в крайна сметка двамата станали люти врагове. Чезаре намерил смъртта си през 1507 година. По време на обсадата на един замък в Навара, едва на 32 години. Лукреция заживяла с третия си съпруг Алфонсо Десте, от когото родила няколко деца. Като херцогиня на Ферара от 1505 година. Тя си създала репутация на покровителка на изкуствата и събрала около себе си блестяща артистична общност. Умряла през 1519 година. На 39 години след усложнения при раждане на дъщеря, която също не оцеляла. Спечелили си лоша слава при живе, борджиите със сигурност са виновници за поредица отвратителни престъпления, сред които корупция, кражби, убийства, отравителство, изнасилване, а може би и кръвосмешение. Все пак талантът на Александър като дипломат и администратор, наред с огромното му богатство, осигурили оцеляването на папската институция в много несигурни за нея времена. Наред с други могъщи и също толкова безмилостни и жестоки фамилии, борджиите били и щедри покровители на изкуствата, допринесли за културния възход от онази епоха. Без тях някои от най-великите творби на Ренесанса никога не биха видели бял свят. Влиянието на борджиите продължило през целия 16 век, макар и доста по-скромно. Някои представители на фамилията заемали религиозни и политически постове, а Франческо Борджия, живял от 1510 до 1572 година. Дори бил канонизиран за светец. Бракът и реформацията. Мартин Лутер е изключително важна историческа фигура, основоположник на реформацията от 16 век, която променила коренно курса на християнската религия, а и нея и историята на Европа и света. Лутер се родил на 10 ноември 1483 година в Айслебен, Саксония. След като завършил университет, той постъпил в правно училище, но открил, че богословието и философията повече го привличат. През 1505 година той влязъл в затвореното августинско братство в Ерфурт, а през 1507 година бил ръкоположен за свещеник. 5 години по-късно постъпил в богословския факултет на университета в Витенберг. Именно там през 1517 година той съставил революционните си 95 тезиса относно силата и ефективността на индулгенциите, с които атакува злоупотребите на папите и търговията с индулгенции. Благодарение на развитието на печатната преса писанията на Лутер се разпространили бързо в Европа и се превърнали в начален катализатор на реформацията.
След това той се заел да преведе Библията на немски, с което оказал дълбоко влияние върху германската култура и език и вдъхновил английския превод на Библията, известен като Библия на крал Джеймс. Освен това написал химни за църковните служби, което било истинска революция за времето си. Лутер заклеймявал обетите за безбрачие на свещениците, макар да бил сигурен, че той самият никога няма да се ожени. Умът ми се противи на венчилото, защото всеки ден очаквам да бъда осъден на смърт като еретик. Въпреки твърденията му през 1525 година. 2 години след като помогнал на обезверени монахини да избягат от католически манастир, скрити сред натоварени на каруца бурета с херинга, Лутер се оженил за една от бежанките, Катарина фон Бора. Бракът им изглежда бил успешен и щастлив. Година след сватбата им Лутер пише: «Моята Кати така се грижи за мен и ми угажда, че не бих сменил бедността си и за всичките богатства на крест». Двамата имали 6 деца, 4 от които оцелели. Осиновили и 4 сирачета. Катарина помагала за повишаване на семейните доходи с селско-стопанска работа и като приемала квартиранти в дома им, черната обител, бивш манастир, който им бил даден като сватбен подарък. Освен това организирала и лечебница, заедно с други жени. Секс в рамките на брака, наред с промените в доктрината на вярата, Мартин Лутер и протестантството повлияли на нагласите към секса и брака. Сексът в рамките на брака станал много по-важен и вече не се смятал за грях. Самият брак се разглеждал като единение по любов, дори свещен дълг, а не като съюз по сметка. Когато чул, че добрият му приятел Георг Спалатин, също бивш свещеник, се кани да се жени, Лутер много се зарадвал и му писал, за да го поздрави, като добавил: «Когато спиш с твоята Катерина и я прегръщаш, трябва да си мислиш, това човешко дете, това Божие създание ми е дадено от Христа. Хвала и слава Нему! В деня, в който според преценката ми ще получиш това писмо, ще любя моята Катарина, докато ти любиш твоята и така ще бъдем едно цяло в любовта». Откровеното и открито говорене за секса явно е било нещо типично за онова време. Възмездието за греха, чумните епидемии, които покосявали населението на Европа през средните векове, послужили и като призив към удоволствия без последици и окуражавали сексуалната разюзданост пред лицето на смъртта. Но на новата напаст, връхлетяла ренесансовия свят през 15 век, се гледало по различен начин. Тя била смятана за наказание за грешниците и единственото спасение от нея изглеждало покаянието и промяната. Шарката, голямата шарка, върлувала в Европа в продължение на няколко десетилетия от 1495 година. Нататък, всъщност, представлявала епидемия от сифилис. За първи път симптомите били забелязани у френски войници по време на обсадата им на Неапол, които след завръщането си във Франция пренесли заразата в родината си. Болестта била официално обявена в Неапол през януари 1496 година. Само 2 месеца по-късно случаите в Париж били толкова, че властите се опитали да овладеят болестта, но въпреки това тя стигнала и до Англия, някъде в края на 15 или началото на 16 век. Отначало вината за шарката била хвърлена върху моряците на Колумб, които се върнали от новия свят с нова заразна болест, срещу която европейците нямали имунитет. Мнозина испански наемници, плавали с Колумб, били сред френските войници, навлезли в Италия през 1495 година. Макар че бързото разпространение на болестта би трябвало да означава, че около 50-те членове на екипажа са били изключително заети след завръщането си от Америка. За произхода на болестта имало и други теории, които все още се дискутират разгорещено от занимаващите се с история на медицината. Някои твърдят, че бактерията, причинител на някакво съществуващо преди това заболяване, проявяващо се в по-мека форма, е мутирала. Според други шарката е съществувала и преди, но просто е била бъркана с проказа. Една от по-странните теории от онази епоха е на Франсис Бейкън, според когото болестта е резултат от канибализма в Западните Индии. Междувременно всеки обвинявал всеки, французите я наричали неаполитанска болест, италианците, испанците и англичаните, френска болест, руснаците, полска болест, а германците, испанска краста. Доктор Педро Пинто, лекарът на папа Александър VI Римско, описва шарката като мерзка болест, ужасни пламъци изгарят органите отвътре, а възпаления и мръсни струпи оскверняват кожата.
Вероятно именно той е лекувал сина на папата Чезаре Борджия, който се заразил от шарката, докато бил в Франция. Италианският поет и лекар Джилорамо Фракасторо е автор на официалното наименование на болестта – сифилис. В неговата поема на латински език «Сифилис сиве морбус галицус сифилис» или галска френска болест, гръцкият селянин сифилис разгневява Аполон и богът го поразява с болест, от което цялото му тяло се покрива с язви. Излекуване от бога на медицината Меркурий. Независимо дали е била внесена отвън или мутация, бактерията на сифилиса, поразил Европа в края на 15 век, била изключително смъртоносна и заразна. В книга по темата, издадена през 1539 година, Руй Диас де Исла твърди, че заразените в цяла Европа възлизали на повече от 1 милион. Английският лекар от 17 век Томас Синденхам описва в подробности някои от по-ужасните симптоми в писмо до Хенри Паман. Първо върху гениталиите се появява малко червено петенце, последвано от сълзене от пикочния канал. Появявал се болезнен цирей и подуване на лимфните възли в слабините. След това идвал ред на главоболието и болките по цялото тяло, последвани от язви. По костите на черепа, краката и ръцете се появяват натрупвания и слузести мембрани, тумори разяждат меката тъкан и хрущяла, особено на носа. Много други източници от същия период описват заразените като покрити от главата до коленете звонящи гниещи язви, а месата буквално окапвали от лицата им. По времето, когато Томас Синденхам писал това, болестта вече не била толкова свирепа, може би благодарение на по-добрата хигиена и по-високия стандарт на живот или защото населението развило известен имунитет. Това обаче довело до други проблеми, тъй като станало по-лесно да се крият признаците на заразата. След като първоначалните обриви отминавали, сифилисът преминавал в латентен период и хората си мислили, че са се излекували. Така те предавали болестта на сексуалните си партньори и децата си, които се раждали с вроден сифилис, предизвикващ най-различни здравословни проблеми и деформации. Фигура 16. Най-ранното известно изображение на жертви на шарка 1498 година. Затваряне на бърдаците. Сексуалната търговия по принцип била обвинявана за разпространяването на болести като гонореята и други инфекции, но ужасът и мащабите на новата епидемия, засегнала континента, довели до призиви за затваряне на бърдаците и нов морален ред. Никой от издадените закони обаче не помогнал за намаляване на проституцията. Затварянето на публичните домове само засилило проблема, защото жените вече упражнявали занаята си по улиците. През 1490 година официалните регистри отчитат 7000 проститутки в Рим и над 11000 в Венеция. Тези числа не се променили след новите закони. В Англия през 1504 година Хенри VII Римско се опитал да затвори бордеите във всички големи градове. Според обзор на Лондон, написан от историка Джон Стол по времето на кралица Елизабет, въросаните вертепи в Банксайд с имена като жерва, камбаната, кардиналската шапка и лебеда затворили за кратко, но скоро отворили отново, макар и с малко по-малко проститутки, тъй като доста от тях се пръснали из града и предградията. Хенри VIII Римско, пазител на морала. Хенри VIII Римско, синът на Хенри VII Римско, издал двата най-строги закона, ограничаващи сексуалната свобода. Първият бил Нар. Закон за извращенията от 1533 година. Прокаран в парламента от първия министър на Хенри Томас Кромуел. Понятието извращение означавало противоестествен полов акт и включвало содомия, кръвосмешение, зоофилия и дори магиосничество. Законът в най-общи линии засягал всеки вид неконвенционален секс и се оказал изключително удобно средство за Хенри VIII Римско и Теодорите срещу многобройните им врагове. Противоестественият секс бил обявен за престъпление срещу краля и се наказвал с смърт и позорно погребване без съответните религиозни ритуали. Законът останал в сила до 19 век. През април 1546 година Хенри VIII Римско наредил затварянето на лондонските вертепи и всички домове на проституция в кралството му. Глашата и гръмко оповестявали по улиците, че публичните домове трябва да затворят незабавно. Някои популярни средновековни забавления като боевете с кучета и между кучета и мечки също били забранени.
В закона се заявява намерението да се сложи край на търпимостта към такива развратни и окаяни люди, обитаващи открити общи места, наречени вертепи, без да бъдат наказвани за техните отвратителни и противни грехове. Разбира се, всичко това звучи малко двулично, като се има предвид привързаността на Хенри към компанията на Нар. Гъски от Уинчестър, не че самият той е посещавал вертепите. Смята се, че обикновено жените му били осигурявани от архиепископ Стивен Гарднер, бивш епископ на Уинчестър, който също бил поразен от болестта през 1553 година. Все още има спорове дали здравословните проблеми на самия Хенри в по-късните му години, пристъпите му на импотентност и неспособност да създаде силен мъжки наследник не са били в резултат на сифилис. Законите почти не подействали, както и в по-голямата част на Европа. Всъщност, те дори направили положението по-лошо. Съблюдаването на обществения морал станало по-трудно, тъй като много проститутки се преместили по пивници и ханове и занаятът им станал по-незаконен и широко разпространен. Поне два от вертепите, споменати от Джон Стол, останали в бизнеса по времето на Шекспир през последните десетилетия на 16 век. Вросани из все още окачени табели, кардиналската шапка и камбаната се намирали удобно близко до няколко театъра и били популярно свърталище както за актьорите, така и за публиката. Брайдуел, общественото мнение с времето се променяло и като цяло нагласите се втвърдили. На някои места известните проститутки били прогонвани и заплашени с бичуване и жигосване, ако се осмелят да се върнат, а сексуалните престъпници били принуждавани да носят специални жълти и зелени яки като знак за позор им. В много градове властите рутинно бичували проститутки и остригвали главите им, преди да ги преведат по улиците, докато осмиващата ги тълпа ги замеряла с гнили зеленчуци и вдигала шум, удряйки по бръснарски тасове. Друг пример на ритуално унижение бил провинилите се да бъдат откарани до позорните стълбове и да бъдат оставени там в дървени пранги за една нощ. През 1550 година, кметът на Лондон Роланд Хил започнал да наказва по този начин всеки, престъпил правилата на благоприличие и целомъдрие, включително и богатите граждани. Това не бил популярен ход. Най-лошото място за наказание бил Брайдуел в Лондон, първият поправителен дом в Англия, предназначен за проститутки, развратници, скитници и дребни престъпници. Построен в стила на Хемтъп Корт по бреговете на Темза, недалеч от моста Блекфрайърс, Брайдуел първоначално бил един от дворците на Хенри VIII Римско. През 1552 година. Синът му Едуард VI Римско го дарил на града като място за поправяне на престъпници. Нямало истински присъди и след като попаднели вътре, провинилите се си оставали там, докато някой не откупи свободата им. Комбинация от затвори и справителен двор, Брайдуел бил пълен с окови, позорни стълбове, места за чистене на конопи задвижвани с крака мелници. Онези, които били твърде слаби за тежък физически труд, правили дюшеци. По-големите късметли имелели зърно или подковавали коне. Наказанията обаче били садистични, особено за жените. Те били редовно бичувани пред управителите, а побоите, гладуването и дори серийното изнасилване били често срещани. Като модел на поправителен дом Брайдуел станал обичайно име за подобни заведения в градовете из цялата страна. Фигура 17. Поправителният дом Брайдуел. Разюздани кралски особи, за обикновените и за великите мъже няма нищо по-фатално от това да се отдадат на забранената любов на жените. Крал Джеймс II Римско, от незапомнени времена мъжете и жените са се отдавали на забранени връзки, като кралските особи не правили изключение. Всъщност, те вероятно имали доста значителен дял в забежките на страни. Нищо не добавя повече сексапил от властта, положението и богатството, а когато тази власт се съчетае с владетелска титла, резултатът неизменно е силен афродизиак. През вековете никога не е имало недостиг на кандидати за ролята на кралски любовници. Хенри VIII Римско, ако попитате случайни хора да назоват името на необуздана кралска особа, повечето със сигурност ще споменат Хенри VIII Римско. Достатъчно е само да погледнете късните портрети на краля, за да разберете, че той е бил мъж с огромни апетити във всяко отношение. Подобно на далечния му потомък принц Чарлз от 21 век, Хенри изненадал всички с желанието си да се ожени за своята любовница. Можем само да гадаем какво ли биха разкрили интимните му разговори и SMS-и, ако през 16 век е имало мобилни телефони.
Вместо това кралят, който по онова време бил женен за първата си съпруга Катерина Арагонска, вдовица на покойния му по-голям брат, пишел на любимата си Ан Болейн множество писма, подписани с инициалите H.R. Хенри Рекс от двете страни на сърце, в което били изписани буквите АВ. Фигура 18. Подпис на Хенри VIII Римско върху любовно писмо до Ан Болейн. H.R. не търси друга. Хенри бил толкова влюбен в поразително жизнената Ан Болейн, че бил готов да скъса отношенията си с Рим, да рискува вечно проклятие чрез отлъчване и да предприеме радикални църковни реформи. След тях Англия вече никога нямало да бъде същата, и всичко това, за да може Хенри да си получи развода и да направи любовта на живота си своя съпруга. Е, докато тя се провалила в задачата си да му роди наследник от мъжки пол и на сцената се появила съпруга номер 3. В продължение на няколко години Ан била придворна дама в френския двор и имала много обожатели след завръщането си в Англия през 1522 година. Както заради красотата си, така и заради изтънченото си остроумие и интелигентност. Хенри вече имал афера с сестра и Мери, от която се родило дете, и когато за първи път насочил вниманието си към Ан, тя му отказала. Това само засилило решимостта му и кралят буквално засипал фамилия Болейн с дарове и титли. През 1532 година Ан станала маркиза на Пембрук, а в началото на следващата година вече била бременна от Хенри. Принуден да действа бързо, той се оженил за нея на тайна церемония през януари и незабавно скъсал с Римокатолическата църква чрез Т.Н.Р. Закон за върховенството, с който се обявил за глава на Английската църква. Ан била обявена за кралица на Англия на пищна церемония в Уестминстър през юни 1533 година. А през септември се родила дъщеря им Елизабет. След по-малко от 3 години, на 19 май 1536 година, Ан била екзекутирана в Тауър като жертва на закона за извращенията, приет в годината на сватбата й. Падението на една кралица. След раждането на Елизабет Ан забременяла отново през лятото на 1534 година и през януари 1536 година. Като и двата пъти бременността завършвала с спонтанен аборт. Обществеността така и не приела Ан, а предпочитала предшественичката и Катерина Арагонска. Плъзнали слухове, че Ан била вещица и имала 6 пръста. Мъртвородените и деца били приети като допълнително доказателство за вината й. Хенър явно не е бил имунизиран срещу подобни приказки. Когато открил, че второто мъртвородено дете било момче, той решил, че бракът му е прокълнат и дори стоварил върху Ан вината за пристъпите му на импотентност, тъй като се твърдяло, че подобно състояние се предизвиквало от вещици. Междувременно Ан не била съгласна с политическите виждания на Томас Кромуел, дясната ръка на Хенри, което решило съдбата й. Кромуел и Хенри се нахвърлили и я обвинили в извратеност, което по онова време означавало всякакъв сексуален акт, който бил противен на Бог. Оставало само да намерят доказателства за противоестествените и сексуални престъпления. Марк Смитън, младият фламандски музикант на Ан, бил арестуван през април 1536 година и подложен на изтезания, докато не признал, че е правил секс с нея. Сър Хенри Норис, сър Франсис Уестън и Уилям Бреретън също направили подобни признания след мъчения. Дори братът на Ан лорд Джордж Рошфорд бил обвинен в кръвосмешение, като мъртвороденият син на кралицата бил посочен като доказателство за престъплението. Собственият баща на Ан и Чичуй, херцог Норфолк, участвали в тайна комисия, разследвала престъпленията й. На процеса Ан била обвинена в изневяра и вещерство, призната за виновна и затворена в Тауър. Тя била първата английска кралица, екзекутирана публично, макар че в знак на милост била обезглавена от френски меченосец, вместо с обичайната брадва. Трудно е да се повярва, но в последната си реч тя възхвалява съпруга си. Никога не е имало по-милостив принц. За мен той винаги е бил добър и благороден господар и суверен. Дори Хенри да е изпитвал някаква мъка по голямата любов на живота си, тя не продължила дълго. Още на следващия ден той се сгодил за Джейн Сеймур и се оженил за нея на 30 май в двореца Уайтхол. Фландърската кобила, тъй като имал само един оцелял законен наследник от мъжки пол, младия принц Едуард, Хенри се стремял да осигури продължаването на династията си. Затова след смъртта на Джейн Сеймур той си потърсил нова жена. Впечатлен от доста ласкаещия портрет на Ханс Холбайн, Хенри избрал германската принцеса Анна Клевска.
Когато обаче се срещнал с невястата си в Блекхит, Хенри бил стъписан от външността й. Изобщо не е така красива, както са я нарисували, оплакал се той. Въпреки това, окуражен от Томас Кромуел, който уредил брака, той решил все пак да се ожени за фландърската кобила, както я наричал. Отказът му би развалил съюза му с Германия. Двойката се оженила на 6 януари 1540 година. В двореца Плацентия в Гринвич. Първата брачна нощ била провал. На следващата сутрин Хенри казал на Кромуел, преди не я харесвах особено, а сега я харесвам много по-малко. Не му допадала миризмата й, намирал я за физически отблъскваща и не вярвал, че е девствена. Няма сведения какво е било мнението на Ана за чаровния и нов съпруг. Бракът им бил анулиран като неконсумиран през юли същата година и Ана получила щедро обезщетение, включващо няколко имения. След това я наричали обичната сестра на краля. Тя често посещавала двора и надживяла всички други съпруги на Хенри. Участта на Томас Кромуел била далеч по-лоша, той бил екзекутиран за измяна и ерес на 28 юли 1540 година. Като пряко следствие от катастрофалния брак. Разведена, обезглавена, умряла. Разведена, обезглавена, оцеляла. Петата жена на Хенри, Катрин Хауърд, била сполетяна от същата участ като братовчетка Ян Болейн, с тази разлика, че в случая кралицата била почти сигурно виновна в изневяра. Прекрасната млада Катрин израснала в свободното и непринудено домакинство на леля си, херцогинята вдовица Норфолк, където лекомисленото поведение било нещо напълно обичайно. Там тя имала две връзки, с музиканта Хенри Манъкс и с секретаря на домакинството Франсис Дерън, за когото вероятно възнамерявала да се омъжи. Двойката обаче не получила одобрението на херцогинята. Изпратена в двора на Хенри, Катрин бързо привлякла вниманието на застаряващия крал. Той е направил своя съпруга веднага след анулирането на брака си с Ана Клевска и жизнерадостната Катрин сякаш съживила духа и енергичността на краля. Той се възстановил от импотентността си, която го била налегнала от предишната му първа брачна нощ, и наричал Катрин своя роза без тръни. За разлика от прелестната си съпруга, Хенри вече тежал около 140 кг и имал гнойна язва на крака си. Освен това бил с 30-летия по-стар от нея. Едва ли е очудващо, че младата кралица продължавала да се радва на компанията на по-млади мъже. Тя флиртувала с любимия придворен на Хенри Томас Кълпепър и двамата се срещали тайно. Катрин направила и грешката да назначи за свой секретар бившия си любовник Франсис Дерън. Съобщения за неразумното поведение на Катрин достигнали до архиепископ Кранмър, който казал на краля. Отначало Хенри отказал да повярва на обвиненията, но се съгласил да се проведе разследване, при което били събрани достатъчно доказателства за вината на кралицата. Кълпепър и Дерън си признали, вероятно след мъчения, и били екзекутирани. Кълпепър бил обезглавен, а Дерън обесен, удавен и разсечен на четири, а главите им били побити на Лондонския мост. Катрин била обезглавена в Тауър Грин на 13 февруари 1542 година. И погребана до братовчетка си в параклиса Сейнт Питър Адвинкула в Лондонския Тауър. От другата страна на Ла-Манша френският крал Франсуа I Римско написал съчувствено писмо на английския си колега, в което казва, лекотата на жените не може да пречупи честта на мъжете. Казват, че и до днес призракът на Катрин витае в галерията на призраците в двореца Хемптън Корт, където след поставянето и под домашен арест тя побягнала, крещейки името на Хенри, преди да бъде хваната от стражите и завлечена обратно в покоите й. Кралицата девственица. Предвид участта на майка и на различните й мащехи, и след като станала свидетел на страданията на полусестра си Мери по време на фалшивата й бременност, без да споменаваме и факта, че в Европа бушувала смъртоносна епидемия от сифилис, едва ли е очудващо, че Елизабет I Римско се зарекла никога да не се омъжва. Вместо това тя се посветила на страната си и успешно управлявала като Глория най-добрата кралица без в продължение на почти 45 години. Това обаче не означавало, че нямала ухажори, а също и фаворити сред придворните, поради което отдавна се спори дали наистина е била кралица-девственица, за каквато се е представила. Най-простият отговор е може би да и не. Интелигентна, жизнена,
чувствена и обичаща забавленията, като принцеса и кралица Елизабет харесвала компанията на мъже и през живота си била тясно свързана с няколко, включително Томас Сеймур, Робърт Дъдли, Робърт Деверо, сър Уолтър Райли и сър Кристофър Халган. Имало много слухове и предположения за любовния и живот и тя вероятно наистина имала любовници, макар че почти със сигурност близостта е спирала малко преди самия акт. Достатъчна причина за това е бил страхът от забременяване. Освен това Елизабет много добре си давала сметка, че трябва да управлява като крал, вместо да бъде покорна кралица, роля, която би играла, ако се омъжи. Най-важният от сочените за любовници на Елизабет бил Робърт Дъдли, който останал близък с кралицата до смъртта си през 1588 година. Двамата се познавали от деца, били връстници и изучавали заедно математика, езда и танци. Дори били затворени заедно в Тауър като изменници по времето на кралица Мери. Веднага щом се възкачила на престола след смъртта на Мери през ноември 1558 година. Елизабет направила Дъдли началник на конницата, което означавало, че го виждала почти всеки ден. Според много източници двамата открито флиртували. В двора се носели слухове, че са любовници и загадъчната заплата от 500 паунда, които Елизабет плащала на слугата на Дъдли Тамуърд, дава основания да се смята, че е имало нещо за криене. Но като оставим на страна клюките, Дъдли бил доста скандална личност, оженил се за Еми Робсард, когато двамата били на 17, а после я изоставил в провинцията, когато дошъл в двора. Посланиците на Венеция и Испания изразили мнение, че Елизабет просто чака жената на Дъдли да умре. През 1560 година. Плъзнали какви ли не слухове, когато Еми била открита с счупен врат в подножието на стълбището в дома им в провинцията. Всички тези клюки в двора правили брака с Дъдли невъзможен и Елизабет била предупредена, че стъпки в тази посока ще вдигнат на открит бунт най-близките и съветници. Кралицата до голяма степен се дистанцирала от Дъдли след смъртта на съпругата му, макар че винаги го ревнувала от други жени с които се забърквал. Изпаднала в ярост, когато научила за брака му с далечната и братовчетка Лети с Деверо през 1579 година. Елизабет никога не простила на Летис, но привързаността и към Дъдли си останала. Въпреки, че не била известна с щедростта си, кралицата го обсипвала с скъпи подаръци и имения. Направила го закрилник на кралството с огромна заплата, а също и граф на Лестър. Малко преди смъртта си Дъдли посъветвал Елизабет да облече доспехи и да говори на войниците си като силен и безстрашен монарх в навечерието на нашествието на испанската армада през 1588 година. След смъртта на Елизабет през 1603 година, сред вещите й била открита бележка от Дъдли, отбелязана с почерка на кралицата като негово последно писмо. Вив ла Франс, стандарт за кралска любовница. Кралски любовници е имало откакто има крале, но една от най-ранните, за които знаем нещо повече от името и на която дори имаме запазени портрети, е френската кортизанка от 15 век Агнес Сорел. Известна като Дейм Ди Беауталао, или Прекрасната дама, тя била първата официално призната кралска любовница. Агнес родила на Шарл VII Римско три дъщери и се твърди, че го е изтръгнала от дълъг период на депресия. В замяна той и се отплатил с богатство, земи, замък и публично признание. Агнес имала значително влияние в двора и подбудила Шарл да вдъхнови войниците си и да прогони англичаните от френската земя. За да подкрепи кампанията му, в напреднала бременност Агнес потеглила посред зима от замъка Шинон, за да бъде при краля си в Жумиеш в Нормандия, където умряла малко след раждането на четвъртото им дете през февруари 1450 година. Запазени са няколко портрета на Агнес, най-известен от които е на Жан Фуке от 1449 година, на който тя е изобразена като Дева Мария с една напълно оголена гърда. Картината била изложена в църква и по-късно недоброжелателите й твърдели, че смъртта й, малко след създаването на портрета, била божествено наказание. Около смъртта й има и други спорове, първоначално се смятало, че е умряла от дизентерия, но по-късно учените стигнали до заключение, че истинската причина за смъртта е отравяне с живак. Така или иначе, скърбящият крал направил Агнес посмъртно херцогиня и я погребал с големи почести.
Моалоутрес Сен-Титре, крал Франсуа I Римско, който бил съвременник на Хенри VIII Римско, дал на първата си любовница титлата Моалоутрес Сен-Титре, или официална кралска метреса. Придворният сплетник сеньор Дюбрантом разказва история как 23-годишната Франсуаз Дюфоа се забавлявала с друг любовник, когато кралят пристигнал съвсем неочаквано. Оплашен да не го спипат, любовникът ти, адмирал Бонивет, бързо се скрил в голямата камина. Било лято и камината била удобно пълна с благоуханни борови клонки, които представлявали чудесно скривалище. След като се наиграл с Франсуаз, кралят изпитал отчайваща нужда да се облегчи и го направил в камината, като опикал съперника си. Запазена е и друга пикантна история за Франсуа и една от многото му любовници. Кралят отишъл в покоите и заварил там мъжа й, въоръжен с меч. Без да му мигне окото, Франсуа го заплашил, че ще изгуби главата си, ако нарани съпругата си, след което го изритал навън и продължил с замисленото. Възхвала на по-възрастните жени, благодарение на високия си пост, Моалоутрес Сен-Титре френските кралски метреси упражнявали повече власт от посестримите си в цяла Европа в продължение на почти две столетия, докато бившата любовница на Луи 15 Римско мадам Дюбари не станала жертва на гилотината по време на Френската революция през 1793 година. Вече ползваща се с влияние в двора на Франсуа I Римско, Диан Дюпоати е щяла да стане любима метреса и доживотен спътник на сина му, крала Мари II Римско. Тя била на 35, а той на 16, когато започнала връзката им. Интелигентна и политически проницателна, тя подписвала официални документи заедно с краля като Хенри Диане. Упражнявала значително влияние, била член на тайния съвет, назначавала министри и съветвала Анари по всякакви въпроси. А когато Анари участвал в турнири, в пиката му се веела панделката на Диан, а не на съпругата му. Анари се оженил за Катерина Медичи, когато двамата били едва на 14, но след 9 години брак нямал наследници. Диан знаела, че това е достатъчна причина за анулиране на брака, но нямала желание да се здобива с друга красива или самоуверена съперница, така че окуражавала любовника си да спи редовно с жена си, ако се вярва на слуховете, дори го подгрявала преди изпълняването на брачния дълг. Резултатът не закъснял, Анари и Катерина имали 10 деца. Казват, че в желанието си да научи любовните тайни на много по-старата си съперница, Катерина направила дупка в стената, за да гледа Анари и Диан заедно. Кралицата била шокирана от нежността на Анари към любовницата си. В крайна сметка Катерина си отмъстила. Когато Анари бил смъртно ранен на турнир през 1559 г., тя забранила на Диан да види краля на смъртното му легло, макар че той непрекъснато викал метресата си. След смъртта му Катерина изгонила Диан от замъка Шенонсо, подарени от Анари. Диан се оттеглила в замъка Анет, където прекарала остатъка от живота си. Веселият монарх, избягал в изгнание през годините на управление на Оливър Кромуел, крал Чарлз II Римско прекарал младежките си години във френския двор, където несъмнено бил повлиян от фриволната атмосфера и декаданс. Чарлз бил страстен ухажор, обичал жените и секса и се стремял да си доставя удоволствие навсякъде и колкото се може повече. Например, за да отпразнува коронацията си през 1660 година. Той преспал с омъжената си любовница Барбара Вилерс, която 9 месеца по-късно родила момиче. За щастие на всички, Барбара и съпругът имали нещо като свободен брак и Чарлз дори го направил граф на Каселмейн като признание за услугите на жена му Барбара, която станала херцогиня на Кливланд, родила на Чарлз 5 деца и се погрижила всички да бъдат признати, узаконени и да получат благороднически титли. Високата сладострастна червено коска била една от най-големите красавици на времето си, но освен това Барбара била екстравагантна, ненаситна, с порочен характер и афинитет към безразборните връзки. Говори се, че вземала подкупи и пари от хазната и влиянието й е направило непопулярна, макар че придворният летописец Самюел Пипс бил неин почитател и оставил хвалебствени отзиви за физическата и привлекателност в дневниците си. Големият приятел и любим поет на Чарлз, прочутият с похотливостта граф на Рочестър, лепнал на краля прозвището Веселият монарх в нецензурен стих, посветен на безбройните му любовни похождения. Чарлз с радост си лягал с актриси и аристократки, марсувал с курви и съпруги без да подмира, макар че все пак си падал по красивите, умните и с чувство за хумор жени.
По негово време много от строгите пуритански закони на Оливер Кромуел били отменени и страната била обхваната от весела атмосфера, в чийто център бил кралският двор. Неспособен да остане верен на която и да било жена, Чарлз имал много други любовници освен Барбара Вилерс, сред които актрисата Нел Гуин и френската и съперница Луиз Дюкеруал, херцогиня Портсмут, бисексуалната Хортенс Манчини и вероятно Франсис Стюарт, херцогиня Ричмънд, послужила за модел на богинята Британия върху някои британски монети. Кралската половинка, Барбара Вилерс била в много отношения идеална креватна партньорка на Чарлз II Римско, не на последно място и поради удобното отсъствие на съпруга й. Колкото лаком бил кралят по отношение на секса, толкова яростно амбициозна била тя, дори настояла той да признае шестото и дете, макар и двамата много добре да знаели, че Чарлз не е бащата. Онези, които търсели достъп до краля, бързо си дали сметка, че е най-добре да направят Барбара свой съюзник. Подобно на парижката си съвременница Мадам Дю Монтеспан, любовницата на Луи XIV Римско, Барбара била една от най-могъщите и влиятелни фигури в двора през 13-те години, прекарани там. През 1662 година, тя убедила Чарлз да я направи придворна дама на новата кралица Катерина Барганса, огромна чест за Барбара, но и огромен шок за кралицата, която била чувала за нея. Когато и представили прекрасната и високомерна метреса на краля, Катерина тутък си припаднала и от носа и потекла кръв. Вкусът на Барбара към разнообразието не отстъпвал на този на Чарлз и неведнъж се случвало той да я изненадва, докато се забавлявала с друг мъж. Барбара развила вкус към по-млади мъже без благороднически происход, в това число собствените й слуги, стига да са мускулести и силни. През 1674 година. След серия странични афери Барбара се преместила във Франция, но Чарлз продължил да изплаща значителните и дългове от залагания, както и пълна издръжка до смъртта и през 1709 година. Фигура 19. Барбара Вилерс, смятана за една от най-красивите жени на своето време. Красивата, хъплива Нел Гуин. Нел Гуин била родена на Коулярдали недалеч от Друри Лейн в Ковент Гарден, доста неприятно място в Лондон по онова време. Майка й, известна като старата Мадам Гуин, започнала да пие здравата след като бащата на Нел я напуснал. За да издържа семейството си, тя въртяла публичен дом. Младата Нел сервирала питиета на клиентите и дори е възможно да е работила като проститутка, било на същото място, било в съседния публичен дом на Мадам Рос. На 13 годишна възраст Нел продавала портокали при театър Роял на Друри Лейн с сестра си Роуз. Красотата и остроумните й забележки скоро привлекли вниманието на актьорите и тя самата започнала да играе. Оказала се талантлива комична актриса и в буйните пиеси от времето на реставрацията често излизала облечена в тесни бричове, подчертаващи красивата й фигура и чари. Първият й любовник бил актьорът и менеджер Чарлз Харт. Самюел Пипс хвалил изпълненията и не след дълго започнали да я канят да забавлява гостите на кралските забави. Нел разсмивала Чарлз II Римско с комичните си номера и язвителния хумор, въпреки коментарите на епископ Бърнет, че била най-недискретното и диво създание, стъпвало някога в двора, тя скоро станала метреса на краля. Наричала Чарлз моя Чарлз III, тъй като двама от предишните й любовници били със същото име. Той се възхищавал на нейната енергичност и жизненост, но не бил така щедър с нея, както с аристократичните си метреси. Дори след раждането на сина им Чарлз през 1670 година. Нел продължила да работи като актриса, може би за да укори краля за скъперническото му отношение към нея. Чарлз разбрал намека и я настанил в къща в Палмал, обзавел дома и поел издръжката й. Едва тогава тя се оттеглила от сцената. Нел знаела как да получава онова, което иска, и не се страхувала от конкуренцията. Успяла да разкара актрисата Мол Дейвис, която също станала любовница на Чарлз. Веднъж, когато научила, че съперницата й има среща с краля, Нел и приятелката й, писателката-драматурка Фрабен, сложили конска доза слабително в следобедния кейк на Мол и така се погрижили тя да не стигне до кралската спалня. Нел била също толкова самоуверена и с херцогините на Чарлз. Дразнела Луиз за позорството й, наричала я плачеща върба и се подигравала на превземките й. Когато Барбара Вилерс минала с разкошната си карета подарък от Чарлз по край дома на Нел в опит да постави актрисата на мястото й, на следващия ден Нел минала с волска каруца пред дома на херцогинята, като викала «Курви на пазара!»
Когато веднъж минавала през Оксфорд с карета, тълпата я сбъркала с френската метреса на краля, католичката Луиз Дю Керуал, и започнали да я освиркват и усмиват, Нел подала глава навън, усмихнала се широко и извикала: «Добри хора, грешите! Аз съм протестантската курва!» Нел била абсолютно доволна от себе си и не разбирала с какво благородните метреси са по-различни от нея. Вбесила се, когато Чарлз дал на Луиз Дю Керуал три титли, сред които и херцогиня на Портсмут и мутрила сол на главата, задето третира нея и синовете им различно, защото са от простолюдието. При друго посещение на краля Нел не издържала и извикала на сина си: «Ела тук, малко копеле! Кажи здрасти на баща си!» Чарлз бързо оправил нещата, като направил малкия Чарлз граф на Бъфорд, а по-късно херцог на Сейнт Олбънс, и му уредил изгоден брак с богата наследница. По-малкият им син Джеймс стана лорд Боклерк, а самата Нел, пълноправен собственик на къщата в Палмал, както и на Бъфорд Хаус в края на Холм Парк, удобно близо до замъка Уиндзор. Чарлз винаги е имал и други любовници, но останал близък с Нел до края на живота си. Дори на смъртното си легло заклел брат си: «Не позволявай горката Нел да гладува!» От своя страна Нел останала вярна на своя крал. Докато другите му изневерявали безочливо, Нел отхвърляла ухажори дори след смъртта на Чарлз. Фигура 20. Нел Гуин, Луиз Дю Керуал и династията Уиндзор, родена през 1649 година. В благородна, но обедняла бретонска фамилия, Луиз попаднала в домакинството на Хенриета Стюарт, херцогиня на Орлеан, най-младата сестра на Чарлз II Римско. Говори се, че семейството и се надявало Луиз да стане метреса на Луи 14 Римско. Вместо това през 1670 година тя заминала с херцогинята на Орлеан в Англия и когато Хенриета внезапно починала, Луиз станала придворна дама на кралица Катерина Барганса. Невинното и на пръв поглед лице криело желязна воля и интелект и тя отстъпила на ухажванията на Чарлз едва когато станала абсолютно сигурна в чувствата му към нея. Синът и Чарлз IV-тият извънбрачен син на краля с това име се родил през 1672 година и скоро станал херцог на Ричмънд. Луиз получила подкрепата на френския дипломатически представител с идеята, че ще служи на интересите на страната си Луи 14 Римско и пращал скъпи и екстравагантни подаръци. Това я направило твърде подозрителна в очите на обществото и като цяло не я харесвали. Нел Гуин, най-голямата и съперница за привързаността на краля, и лепнала прякора криво гледка и подмятала, че бельото и не е особено чисто. Въпреки това Луиз останала близка с Чарлз. Тя отлично разбирала характера му и това й помогнало да го задържи до себе си дори по време на едно дълго заболяване. През 1674 година тя пипнала венерическа болест от краля, може би сифилис, но се възстановила, макар че лекарите я предупредили повече да не прави секс с Чарлз. Доказателство за любовта му е фактът, че тя си останала негова метреса и след това, макар че сексът между двамата бил силно ограничен или изобщо липсвал. Той обичливо я наричал Фъпс, което означава топчеста или пухкава, кралската яхта, построена през 1682 година. Носела същото име. На смъртното си легло освен добрите пожелания за Нел Гуин Чарлз заръчал на брат си да се грижи добре за Портсмут титлата и като херцогиня. След смъртта му Луиз се върнала в Париж и живяла до преклонна възраст, 85 години. Интересно е да се отбележи, че сред потомците и са принцесата на Уелс Даяна, херцогинята на Корнуол Камила и херцогинята на Йорк Сара. Пламенна, прочута и завладяваща. Забележителната история на Хортенс Манчини. Когато пристигнала от Италия във френския двор, от Хортенс Манчини и четирите й сестри се очаквало да си намерят богати и високопоставени съпрузи. Чарлз Ололол бил един от многото й ухажори, но бил отхвърлен като безперспективен от влиятелния и Чичо Мазарини, пръв министър на Франция. Това била доста погрешна преценка от страна на кардинала, тъй като само месеци по-късно Чарлз бил възстановен на английския престол. През 1661 година 15-годишната Хортенс била омъжена за един от най-богатите мъже в Европа, Арман Шарл Дю Лапорт, херцог Ла Мейере. След сватбата двамата станали херцог и херцогиня Мазарини. Бракът им, който бил объркан от самото начало, се оказал пълна катастрофа. Херцогът имал приумици, които били неприемливи дори по стандартите на онова време, вдъхновен от странна смес от безумна ревност и абсурдна нравственост,
Той упражнявал абсолютен контрол над домакинството си, в това число и прислугата. Наредил предните зъби на прислужниците му да бъдат избити, за да станат по-непривлекателни, и забранил на доячките да доят кравите, защото смятал, че в името има сексуален подтекст. Освен това заличавал всякакви косвени или открити намеци за сексуалност в богатата си колекция картини. Както и може да се очаква, херцогът се отнасял подозрително към пламенната си млада жена и забранил да се вижда с други мъже. Често претърсвал посред нощ спалнята и за любовници и я карал всеки ден да прекарва дълги часове в молитва. Когато настоял да се преместят в провинцията, чашата на търпението преляла. Малко след напускането на Париж Хортенс започнала връзка с Сидони Дю Курсел и бързо била пратена в манастир, за да се поправи. Мярката не я превъзпитала, защото Сидони също била изпратена с нея. Двете момичета започнали да погаждат най-различни номера на монахините и дори един ден избягали през комина. Дивият стремеж на Хортенс за забавление никога не я напуснал и по-късно станал една от причините да заплени сърцето на Чарлз II Римско. Въпреки очевидните им различия, херцогът и херцогинята успели да създадат 4 деца преди Хортенс най-сетне да се отърве от тираничния си съпруг, като избягала през нощта на 13 юни 1668 година. Отсядала при различни роднини и дори при бивши ухажори из цяла Европа, като разчитала на щедростта им, тъй като херцогът контролирал финансите и я оставил без пукната пара. През 1675 година Хортенс заминала за Лондон облечена като мъж, уж на гости при братовчетка си Мария Моденска, новата съпруга на брата на Чарлз II Римско Джеймс. Истинската й цел обаче бил самият крал. Тъмнокоса, екзотична и дива, след по-малко от година Хортенс се озовала в леглото на Чарлз и си осигурила огромна годишна издръжка от 4000 паунда. Но също като веселия монарх, тя просто не можела да се сдържа. Лондон и разпуснатият декадентски живот в двора й допадали идеално. Обществото я наричало италианската курва и тя не след дълго се обзавела с куп любовници. Аферата на Хортенс Сан-Ленард, графиня с секси дъщеря на Чарлз от Барбара Вилерс, била скандална дори за разгулната Англия от времето на реставрацията. Когато двете били забелязани да се упражняват по фехтовка в парка Сейнт Джеймс, облечени само по нощници, съпругът на Ан не издържал. Той я изпратил в провинцията и тя по цял ден лежала в леглото си, обляна в сълзи, и целувала миниатюрен портрет на Хортенс. Самата Хортенс не си падала по дългото скърбене и потърсила утеха с принца на Монако Луи Първо Римско Грималди. Това дошло в повече за Чарлз, който прекратил връзката си с нея. Въпреки това двамата запазили приятелски отношения. Според Джон Ивлин, малко преди смъртта си Чарлз си играеше с конкубините си Портсмут, Кливланд и Мазарини. 6 дни след това всичко стана на прах. Носели се слухове, че Хортенс имала романтична връзка с Афрабен, която посветила историята на една монахиня на херцогиня Мазарини. На най-знатната принцеса, херцогиня Мазарини. Колко безкрайно ви обожава една от вашия пол и как въпреки всички завоювани мъжки сърца ваша милост не е имала по-всеотдайна, Рубиня. Хортенс живяла в елегантна къща в Челси, заобиколена от остроумни, интелигентни приятели. След смъртта на Чарлз финансово я издържал първо брат му Джеймс II Римско, а след това и Уилям и Мери. Умряла на 53 годишна възраст, като вероятно сама сложила край на живота си, макар че Джон Ивлин смята, че смъртта й се дължи на алкохола. Не й било писано да си отиде тихо, зарязаният й съпруг взел тялото и настоявал да го придружава при пътуванията му. Ан, графиня с секс, също не потънала в забвение. Не се помирила с съпруга си и през 1678 година. Била пратена в манастир в Париж, от който бързо избягала. Едва 17 годишна, тя започнала шеметна афера с 40 годишния английски посланик Ралф Монтагу, който пък бил един от бившите любовници на майка й.